Древни и нови мъдреци. Гриньо дьо Жеври. Предисловие от издателя. Там, където има мъдрост, може ли да се говори за заблуждения и проблеми? Ученикът трябва да има много силно желание да учи и целият трябва да е изграден от търпение и цел, защото великият египетски жрец казва: ученика, който не умее да чака, той още не е започнал своето учение. Казвам, заблуждението води до душевни повреди, а грешките в характера на човека са булото на духовното око. Мъдростта е връзка с духа и при тази връзка с духа, ти си над всички науки и религии. Помнете, човек не може да прогресира чрез книгите или чрез философски разсъждения, той първо трябва да стане ученик, а ученика прогресира само чрез волята. Тайните, които са свързани с развитието на волята, са най-висши пренасене и отрицание те окултни тайни на живота. Древните и нови мъдреци са същества на волята и приложението. Мъдростта е абсолютната опора на пет кивота, защото мъдреца се съединява с истината. Мъдрецът има само разумни желания и тези желания се пренасене и отрицание щат в окултни сили на неговия дух. Чистотата е основата на мъд пренасене и отрицание роста и само чрез чистотата се създават специални духовни органи, с които се прониква в полето на духа. Т. Е. В полето на истината. Мъдростта е един изключителен свят, но за да я постигнеш трябва да се освободиш от елементите земя, вода, въздух и огън и да влезеш в новия огън, който е свещена област. Мъдреците са винаги прави. Конфуций казва, слизането на духа изисква жертва. Това е безусловен закон. Лао Цзъ казва, смирението води човека до развитието. Коки Уен казва, пълната чистота открива съвършение и прав път. Ригведа казва, чрез свещения огън се добива изобилието. И всички очи на хората търсят свещеният огън. Мъдрост, мъдрост, мъдрост. Ще продължа с Заратустра. Той казва, природата увещава духовете да бъдат чисти. И слушай това, което ти говори свещеният огън. И колко дълбока е мъдростта на Египет. Аз съм господар на лицата, които сияят. Аз съм слънце на разумните. А за великата мъдрост на Хермес. Нека да замълча. Орфей, тайната крепи света. Тази мъдрост е сияеща, тя сияе чрез чистотата. И всяко съмнение и противоречие изчезват, когато се придобие чистотата. Чистотата е връзка с свръхсилите във Вселената. Казвам, само чистият става независим от света. Всички сили на смъртта и разрушението се разбиват в чистотата, а недостатъците съществуват за да бъдат победени. Жертвата, която изхожда от дълбочината на любовта е над всички качества. Пътя на пречистването е път, по който се побеж пренасене и отрицание дава смъртта, и когато смъртта е победена, се ражда един свръхчовешки покой. Чистият човек е свободен човек, защото той може свободно да излиза от времето и да влиза във вечността. Казвам, чистият не се тревожи за съдбата си нито тук, нито отвъд, чистият знае, че величието е скрито в мълчаливите дела. Кой е чист? Чист е този, който храни идеала си през целия си живот. Тази книга е за тези, които се стремят към истинското знание, което премахва слабостите, страха и съмнението и освобож пренасене и отрицание дава човека от веригите на злото. Казвам, великата победа на волята завършва с чистота. За да живееш в мъдростта трябва да се освободиш от тялото на вълните, тялото на трептенията. Тогава се влиза в магическата тишина, но за да влезеш в този изключителен свят трябва да станеш божествен, това е началото на истинския живот. Трябва да се знае, че само чистотата дава бъдеще и именно за това придобитата чистота е най-висшето знание. Никой с обикновен ум не може да се извиси и да разбира неща. Умът не може да обхване тайния смисъл на живота, това може да стори само духът. Само в духът става пламък, става искрата. Красотата на посветените е, че те са изпълнени с духа на Бога. Същественото на пътя на мъдростта е развиването на вътрешния живот. Знае се в окултизма, че тайните са достъпни само за чистия дух. Мъдростта е сила, която дава импулс за развитието на целия свят. Пътят на мъдростта минава през тайната на Сфинкса. Загадката на Сфинкса е да постигнеш освобождението. В свещеното присъст, пренасене и отрицание вие на тази мъдрост, всяка дума е шум. Казвам, всички, които са се отклонили от мъдростта имат много проблеми и само тези, които се върнат в мъдростта ще намерят Бога у себе си. Има една велика проповед, това е проповедта на мъдреца, това е спокойствието, това е търпението, това е уханието, което изтича от него.
Ще ви кажа накрая една малка тайна. Жертвата разрешава всички въпроси и само тогава човек може да концентрира да сгъсти духът в себе си. Кондензацията на духа образува Бога в нас. И когато човек влезе в това светилище, ще разреши всеки въпрос на своя живот. Юли 1993 година. Варна, Елеазар Хараш, уважаеми читатели. При подготовката на книгата, някои от изразите и думите умишлени не бяха усъвременени, за да се запази звученето и атмосферата от времето, когато е направен превода. Китай, Хунгцел, Конфуции, 6 век преди Исуса Христа. Името на Конфуций е твърде известно, за да има нужда да се напомня, че той представи от себе си цялата китайска мъдрост. Неговите творби, Тахио или Велико изучване, Чункюнг или Неизменна среда, запазени от учениците му Цсенгцел и Цеусе, са всъщност отрицание на онова, което наричаме езотеризъм. При всичко това, в луню или философски разговори е посочено ясно съществуването на тайно официално учение, нещо твърде рядко в китайските книги. Хунгцел изглежда, че е обладан от същата немарливост към това учение, каквато Сократ проявявал към гръцките мистерии. Луню, или философски разговори, Цеухия каза на Хунгцел, закони за обредите съществуват ли без искреност на чувствата? Философът отговори, Шанг е схванал мисълта ми, сега Шанг започва да разбира стиховете на Шукинг. Философът рече, аз мога да говоря за обредите и за церемониите на династията Хя, но князете на Ки са неспособни да узнаят скритата им смисъл. Аз мога да говоря за обредите и за церемониите на династията Ин, но князете на династията Санг са неспособни да схванат скритият им смисъл. Писанията и мнението на хората не са достатъчни за узнаване причините им. Ако биха били достатъчни, бихме могли да схванем най-скритият им смисъл. Философът каза, при голямото царско жертвоприношение, на репренасене и отрицание ченоти когато се извършва възлиянието, за да се изпроси слизане на духовете, не желая вече да бъда зрител на обреда, защото не мога да гледам по-нататъчното продължаване на това жертвоприношение. Когато някой попитал Хунгцел, какъв е смисълът на голямото царство жертвоприношение ти, философът отговорил, не ми е позната. За оногова, който би узнал тоя смисъл, всичко, що се намира под небето, би било ясно и известно за него и той би могъл да го управлява. И той посочил дланта на ръката си. Той принасяше жертвоприношение на прадедите, вярвайки в присъствието им. Той обожаваше духовете и гениите, също като че ли самите те присъстват, философът казваше, ако не бих царисъствал при обредите на жертвоприношението, не бих вярвал, че това е жертвоприношение. Ванг Сунакитс го попита какво разбира, като казва, че би било предпочтително да правим почести на духа на семейното огнище, отколкото на духа пазител на скритите места на къщата, философът отвърна. Не е така, при подобно предположение, онзи, който се е провинил в нещо пред небето, не би знаел към кого да отправи своята молитва. Глава 3 Римско, параграф 8-13, Лаотза, 6 Римско или 4 век преди Исуса Христа. След Хунгцел, Лаотзе е малък е най-великото име в китайската философия. В противоположност на първия, неговото учение е всецяло метафизическо. Той породило тайните и тайнствени проповеди на футюиевците на фапит един вид мистични магиосници, изкусни в гадателството и в астрологията. Тук даваме първата страница от Тао, който е крайъгълният камък на цялото учение, сетне третата страница на Фанкоято или книга на обрата. Последната книга, която е творба на Лаотза и на десетимата му главни ученици, остава тайна. Тя е позната единствено на първите учени от дружествата на таоистите и твърде рядко би могъл човек да си достави пълния и текст. Тао, пътят, който е път, не е същинският път. Произнасяното име не е името. Безименно е началото на небето и земята. Именуването на началото е именуване майката на 10 000 същества. С желанието за незнаен човек се приближава до разбирането. С желанието за знаене постигаме схващането на формите, вън пренасене и отрицание шността. Тия две качества се пораждат едновременно и наедно и тяхното именуване е лесно. Обяснен наедно, техният произход е неизследим. При неизследимостта им техният произход става още по-неизследим. Тълпата излиза през вратата на тайната. Първа страница. Фанкоато, или книга на обрата, учение за свещения хермафродит. Ти ще обожаваш лявата си страна, мястото на сърцето си.
Ти ще презираш дясната си страна, мястото на черния си дроб и на енергията си. Но ти ще обожаваш дясната страна, мястото на лявата страна на своя брат. Ти ще обожаваш лявата страна на своя брат, мястото на неговия ум. Ти ще оставиш ума на брата си и ще вземеш ума на неговата лява страна. Драконът змеят ще ухапе лявата част на гърдите ти. И чрез неговото ухапване ще проникне небето. Глас без дума, разум без дума. Виждане без съществуване на място, притежаване без докосване. Това е кръвта на ухапването. Молитва без думи, вярване без разбиране. Повеляване с очи на покорност, вземане с ръце, които не хващат. Такова е ухапването на дракона змея. Сънят обхваща чувствата и ума. Главата ти спи върху сърцето на брат ти и лявата част на тялото ти почива върху лявата страна на ума му. Дясната страна на ума ти почива върху дясната част на неговото тяло. Твоята лява страна нека притежава неговата лява страна. Дясната ти страна нека притежава неговата дясна страна. По този начин твоята мисъл ще бъде негова мисъл и неговата кръв ще бъде твоя кръв. Ухапването на дракона ще изчезне, той ще се издигне във възпренасене и отрицание духа и неговите крила ще ви направят невидими. Вие ще станете едно с небето. По този начин вие сте двама и един, също като древното небе. Трета страница. Кокиуен, 4 век. Чанг Цинг Кинг, или книга за постоянната чистота и спокойствие, се смята за избрана творба на таоизма, а някои я поставят дори по-горе от Тао. Една легенда приписва съчинението на женския дух Генис Иванму или царствената майка на Запад, която пребивава в планините Куенлун. Съдържанието било предавано от дух на дух и достигнало до един писател, наречен Кокиуен, който е предполагаемият автор на тая малка книга. Като се четат тия страници, според таоистската школа, човек получава пълно душевно спокойствие, отсъствие на страсти, което е един вид поглъщане на съществото от Тао или вечния разум, производител и просветител на съществата. Чанг Цинг Кинг, или книга за постоянната чистота и спокойствие, Лао Кюн казва, върховният Тао, който е без форма, произвежда и развива небето и земята. Без вътрешно движение, той движи и дава възможност на Слънцето и на Луната да се въртят. Без име, върхов пренасене и отрицание ният Тао дава живот и поддържа всички същества. Не знаейки името му, аз го наричам Тао. Тао съединява светлото начало на чистотата с началото на тъмнината. Той притежава началото на движението и онова на почивката. Небето е светло и чисто, земята е тъмна. Небето е деятелно, земята си почива. Мъжката стихия е светла, женската е тъмна. Първата е деятелна, втората доставя почивка. Онова, което произвежда съществеността и надарява с качества, дава живот на всичко. Светлото начало е източник на тъмното начало, движението произвежда почивка. Човек може да притежава постоянната чистота и почивка, защо пренасене и отрицанието небето и земята съдържат всички цели на съществата. Умът на човека обича онова, което се схваща от ума и е чисто, само сърцето му го смущава и безпокои. Сърцето на човека обича почивката, но желанията му го тласкат към действане. Когато човек може постоянно да унищожава желанията си, и самото му сърце бива спокойно. Когато запазваме сърцето си чисто, и самият ни ум остава чист. Тогава, при унищожаването си, шестте страсти не се пораждат, трите отрови се намаляват и се унищожават. Онзи, който не може да направи това, няма още чисто сърце, страстите му не са още унищожени. Онзи, който умее да се избави от тях, умее да вижда вътрешно сърцето си и сърцето му не е негово сърце. Външно той вижда телесната си форма, и тая форма не е негова форма. Поната пренасене и отрицание так той вижда предметите, и тия предмети не са негови предмети. Защото тия три неща, непостижими за познанията и размишле пренасене и отрицание нието, могат да се видят само в отвлеченост. Човек вижда тая отвлеченост и така се отвлича, но тая отвлече пренасене и отрицание ност не е празно пространство. Празнотата е нищо, а нищото, умножено с нищо, е пак нищо. Нищо събрано с нищо е винаги нищо. Чрез пълно спокойствие се добива постоянна почивка, но тая почивка не е окончателната почивка. Ала желанията не се пораждат вече, а когато желанията не се пораждат, тогава почивката е окончателна. Онзи, който винаги постъпва в пълна правдивост, както се изис пренасене и отрицание ква от естеството на съществата, добива постоянно чисто и правдиво сърце.
Тая вечна съответственост е вечният покой. Това е постоянната чистота и почивка. При това положение, пълната чистота и почивка наскоро ни открива съвършение и прав път. Когато човек хване този път, може да бъде уверен, че е достигнал до съвършената мъдрост, до Тао. Но човек, ако и да вярва, че я притежава, всъщност още не я е постигнал. Когато човек умее да произвежда разните преобразования на живите същества, счита се, че умее да постигне Тао. Ония, които умеят да разказват за тия неща, съобразно с истината, могат да получават и да предават Тао на светците. Първа част – Антология, Индия, Ригведа, Ведите, за които индусите казват, че били съчинени от самия Брахма, са най-старият книжовен паметник на Индия. Те датират от незапомнени времена, от патриархалната епоха на арийската раса. Твърди се, че били избрани и наредени в днешния им вид от мъдреца Вяса. Съществуват четири веди – Ригведа, Яджурведа разделена на две части – бяла и черна, сама веда и Атарва веда. Последната е по-нова от другите. Ригведа е сборник от 1017 химни с религиозен и митологичен характер. Тя съдържа метафизически, понякога твърде изтънчени идеи. Тия стихове били назначени да се пеят през време на обредите на култа на природните сили. Химн Агни – свещеният огън. Съставен от Риши Мада Чандас, славослови Агни, великия жрец, бога свещенослужителя на жертвоприношенията, обявителят, разточител на богатства. Агни е достоен да бъде възпяван от древните и нови пророци. Той доведе тук боговете. Чрез Агни се добива изобилието, което от ден на ден се оголемява. Той е славният, който умножава юнаците. О, Агни, съвършеното жертвоприношение, което ти покровителстваш навсякъде, без никакво съмнение, достига до боговете. Дано Агни, мъдроумният жрец, същинският прославено велик, богът, да дойде тук с боговете. Каквато благословия, о Агни, благоволиш да подариш на своя обожател, тя ще се възвърне към тебе, о, мъдрецо. Към тебе, о Агни, който разпръсват нощта, всеки ден прибягваме с молитвата си, принасяйки ти своите почести. Покровителю на жертвоприношенията, лъчезарни пазителю на вечния закон, ти, който растеш в собственото си обиталище. Дай ни възможност лесно да се приближим до тебе, както сам се приближаваш до баща си. Агни, с нас бъди за наше добро. Първа Аштака. Първа Анувака, първо римско. Химн си XL, шесто римско. Химн на Агни, съставен от Риши Диргатамас, славославя Агни с седемте лъча и с трите глави, Агни все съвършения, в обятията на родителите си. Той прониква във всичко движимо и недвижимо, той, който пълни велики лъчезарни царства на небето. Опитните мъдреци водят Агни непобедимо в обиталището му, те изкусно запазват вечната му младост, вървейки те гледат реката, и на тях се е открило слънцето на хората. Той е победител в десетте части на простора, цел, към която се обръщат очите на всички хора, на когото трябва да се молят и големи, и малки, за да се здобият с благата на живота. Ашата второ римско. Адяя второ римско. Анувака 21 римско. Супта седмо римско или част първо римско. Химн си XL. Химн на Априте, съставен от Риши Грицамада, Агни е поставен върху добре запаления земен жертвеник. Той е застанал пред всички същества. Мъдрецът древен, бог, жрец и очистител, нека Агни служи на боговете, защото той е достоен. Дано блестящият Нарасанза, осветявайки жертвеника на жертвоп пренасене и отрицание риношението, се появи във величието си, минавайки през трите небеса. Нека Сарасвати, която усъвършенства нашето благочестие, бо пренасене и отрицание жествена тайла, и Бхарати, която превишава всичко, тия три боги пренасене и отрицание ни, които са надарени с могъщество, се появят тук и окажат покровителство на тая свещена билка, нашето вярно убежище. Ашака второ римско. Атхияя шесто римско. Анувака първо римско. Сукта трето римско или книга второ римско. Химн трето римско. Манава Дарма Шастра, или закони на Ману. Законите на Ману съставят религиозния и нравствен закон на древния брахманизъм. Те били открити, според легендата, от самия брахмана първия Ману, наричан Сваямбува. Тяхното редактиране датира от 13 или 15 века преди нашето леточисление. Те се приписват на Валмики. Законите на Ману започват с научна теория за мироспринасене и отрицание данието, много по-развита от оная на битието, и високото философско значение на която няма да убегне на никого.
Закони на Ману. Създаване на света. Тоя свят беше тъмнина неуловима, без да се различава нещо в нея, непостижима за разсъдъка и схващането, като напълно погъл пренасене и отрицание на тал от сън. Тогава великата сила, съществуваща сама по себе си, която е неуловима, като направи различима тая вселена във вид на големи стихии и като разви енергията си, се появи, за да разпръсне тъмнината. Той, когато само умът може да схване, непостижимият, безразличими части, вечният, началото на всички създания, се появи в целия си блясък. Искайки да извлече от тялото си всички създания, най-напред произведе водите мислено и вложи в тях зародиш. Последният стана златно яйце, в което самият той роди Брахма, първобитният прадядо на всички светове. Водите са наречени Нарас, защото са дъщери на Нара. Тъй като първото му обиталище беше Аяна, той взе названието му и се нарече Нараяна. От тая неразли и пренасене и отрицание, че има вечна причина, съдържаща в себе си битието и небитието, произлезли онзи божествен мъж, който е прочут в света под името Брахма. В това яйце върховната сила престоя цяла година. Сетне самият той, само с усилието на мисълта си, раздели яйцето на две части. От тия две половини той създаде небето и земята, а между двете – атмосферата, с 8-те главни точки и вечната пропаст на водите. От върховната душа той извлече духа, който съдържа в себе си битието и небитието, а от духа навлече чувството, което съзнава личността си и което е господар. Тъй също и великото начало, душата и всичко, което притежава, трите качества и 5-те органа на сетивата, които схващат външните неща. Като са едини неуловими частици от тая шесторка, силата на която е безгранична, с собствените си съставки, той създаде от тях всичките същества. И понеже тия 6 неуловими частици от тялото на Брахма влизат шри в състава на тия същества, мъдреците са нарекли видимия му облик тяло Шарира. Той надарява великите стихи и издайните им способности, както и духа с неуловимите му частици, той, който сам вечно създава всички същества. От съставните неуловими частици на тия 6 всесилни начала се ражда тленното и безсмъртното вечното. Всяка от тия стихии добива качеството на онази, която я предшества, и притежава известен брой качества, който бива толкова по-голям, колкото е повече отдалечен в редицата от стихии. В самото начало върховното същество, според думите на Веда, е отредило името, службата и положението на всяко създание по-отделно. И то създаде множеството деви, надарени с живот, природата на които се състои в действие, и цяло неуловимо пълчище сатузи, както и вечното жертвоприношение. От огъня, от вятъра и от слънцето той извлече трите вечни веди, наречени Ригведа, Яджурведа и Самаведа. То създаде времето, разпределбата на времето, лунните мени, планетите, реките, моретата, планините, поляните, стръмните мес пренасене и отрицанията. Също, строгостта, говора, сладострастието, желанието, гнева, и в желанието си да даде съществувание на тия същества, то създаде Вселената. Но за различаване на делата и действията, то отдели правдивите от неправдивите и чувствителните създания на дари с противополож пренасене и отрицание ни условия, като удоволствието и скръпта. Но с тленните атоми, частици на 5-те стихии, е било съставено всичко, що съществува, в последователен ред. Службата, която новият господар наложи на всяко живо съще с пренасене и отрицанието, е същата, която това същество изпълнява доброволно при всяко свое превъплъщаване. Оскърбителният или безобидният нрав, кроткият или жесто пренасене и отрицание кият, добродетелният или злобният, правдивият или лъжлив нрав, с който той е надарил всяко същество при създаването, същото това същество се здобива с него при всяко ново въплъщение. Както при последователността на годишните времена, последни пренасене и отрицание те дължат само на себе си отличителните си свойства, тъй и при последователността на съществуванието, всяко от живите създания се здобива с собствените си служби. Но за размножаването на личностите той извади от устата си, от ръцете си, от бедрата си и от краката си брихмана, кшатрията, вайшията, шудрата. Разделяйки собственото си тяло на две, върховният господар стана половината мъж и половината жена. От тая жена той прои с пренасене и отрицание веде вивач. Но узнайте, о най-добри от двиджите, че този син на вивач, след като проживя съществувание пълно с строгости, доброволно създаде Мейе, Ману, създателя на цялата тая вселена. Първа книга,
Параграф 5 до 33. Порани. Пораните са твърде големи и обширни съчинения, които, като ведите, съставят част от брахманската литература на Индия. Има 18 порани, всяка от които носи името на божеството, което я е открило на хората или пък за прослава на което е била написана. Пораните принадлежат на епоха по-нова от оная на ведите, която не може точно да се определи. Някои от тях датират от 9-то римско, па дори от 11 век от нашето леточисление. Изглежда, че всичките са били преработени от прочутия реформатор Шанкара Ачария. Бхагават Пурана е голяма историческа компилация, в която се намират прибавени и много страници от мистичната и окултна философия, от които даваме следните извлечения. Бхагават Пурана, мъдреците, на които са познати началата, наричат истина на опренасене и отрицание ката, която не допуска двойственост. Това начало е наречено от някои брахма, от други, паралштман върховен дух, от трети пък, Бхагават. Но отшелниците, които имат силна вяра и благочестието на които, основано върху откровението, се поддържа от науката и от отказването от всяко желание, виждат в дълбините на собствената си душа онова начало, което е духът. Тъй щото, о, най-добри от брахманите, посветеният на Харикулте за хората, на каквото съсловие и да принадлежат, каквото поло пренасене и отрицание жения и да заемат, същински плод от строгото изпълняване на длъжността. Ето защо Бхагават, началникът на сатвит, трябва винаги да бъде изключително предмет на вниманието, славословието, размишле пренасене и отрицание нието и почитането на хората. Глава 2 Римско, параграф 11-14. И щом лошите мисли изгубят влиянието си, постоянният култ, оказван на служителите на Бхагават, произвежда непоколебима преданост на Дева, чиято слава е превъзходна. Тогава сърцето, презирайки нападането на желанието, алчността и другите пороци, породени от страстта и тъмнината, спокойно си почива в прегръдките на добротата. И сърцето, което по този начин намира почивка, посвещавайки се на култа на Бхагават, след като скъса връзките, които го привър пренасене и отрицание зват към света, достига до съзерцанието на истината, която е самият Бхагават. Възелът на сърцето е презрян, всичките нишки са разпръснати, творбите на човека са унищожени, защото вижда във вътрешността си самия върховен господар. Глава 2 Римско, параграф 18-21. Благочестивият човек, който повтаря вечер и сутрин с благого пренасене и отрицание вение тайната на ражданията на Бхагават, са и избави от нещастията на този свят. Да, чрез качествата на Мая, които са разумът и другите начала, се произвежда в душата тая форма на Бхагават, която няма видима форма и е целият дух. Както за невежите, облаците принадлежат на небето или земният прах на вятъра, тъй те приписват на онова, което виждат, състояни пренасене и отрицанието на видимото. Що се касае за другата форма, различна от първата, форма неуловима, защото тя е плод от съединението на още несъчленените качества, и защото нейното същество е недостъпно за зрението и слуха, тая форма е личната душа, която отново се ражда на този свят. И тъй, когато тия две форми, оная, която съществува, както и тая, която не съществува, тия форми, които невежеството създава в недрата на духа, се отразяват от науката, която знае какво са те, тогава се вижда Брахма. Когато действието на божествената мая, това желание на върпренасене и отрицание ховния разум, застане върху някого, тогава мъдреците казват, ето човек, достигнал до върха на съвършенството, той отразява върхов пренасене и отрицание ното величие, станало негово. По такъв начин вдъхновените певци са описали някога раждани пренасене и отрицание ята и делата на оногова, който всъщност не действа и който не е роден, на владетеля на сърцата, тайни, открити от ведите. Да, това същество, проявленията на което не са безполезна игра, създава, запазва и разрушава тая вселена, но то не се повлича от последната. Независимо сред създанията, в които се съдържа, то схваща разните впечатления, които предизвиква всяко от шестте сетива, на които той е господар. Човек с несъвършения си разум не може, с помощта на това разсъждение, да схване тъканта от имена и форми, които се развиват от душата и мисълта на Създателя. Човек в това отношение прилича на невежа, който присъства на драматично представление.
но познава пътя на Върховния Създател, енергията на когото е безкрайна, ръката на когото носи чакра, онзи, който с постоянно и искрено благоговение обожава благовонния лотос на краката му. Глава 3 Римско параграф 29-38 Упанишади. Упанишадите са философски обяснения на ведите, те са многобройни и твърде различни по обширността си и по времето, от когато датират. Има около 150 упанишади и те са пълни с тъмни учения, които имат връзка с окултизма, те съставят един вид индийска кабала, която понякога има сходство с равинските книги като Захар или Сония от Александрийския апокалиптичен период. Мундака Упанишад. Мундака Упанишад е едно от най-известните съчинения в Индия, то описва отношение и пренасене и отрицанията на Брахма с чувстващата вселена и ни запознава с науката, която може да ни научи как да постигнем притежаването на Брахма, а Умелъкът, стрела е душата, Брахма е целта. Тя трябва да бъде улучена от човек, който е внимателен, и тогава той, като стрелата, съставя едно и също нещо с прицелната точка, самота и той ще постигне единение с Брахма. В него е небето, земята, небесният свод, както и умът, заедно с всички сетива. Познай само него, като единствена душа, и остави на страна всички други думи. Той е мостът, който води към безпренасене и отрицание мъртие. Той се движи, разнообразявайки се, изменяйки се в сърцето, там дето артериите се срещат, както спиците се срещат от средата на колелото. Размишлявайте за оня, който е същият, казвайки «Аум». Нека ви помогне той да можете да преминете през тъмнината. Онзи, който разбира и знае всичко, онзи, на когото принадлежи всичката тая световна слава, той е поставен в етера, в небесния град на Брахма. Той се облича в природата на духа и става водител на тялото и на чувствата. Той съществува в храната, наблизо до сърцето. Мъдрият, който схваща това, съзерцава безсмъртния, кой пренасене и отрицанието сияе, пълен с блаженство. Този безсмъртен Брахма се намира напред, този Брахма се на пренасене и отрицание мира назад, този Брахма се намира надясно и наляво. Той е проникнал горе и долу, самият Брахма е всичко това, и той е най-добрият. Мундака 2 Римско, Канда 2 Римско, параграф 4-7, 11, Прашна Упанишад. Прашна Упанишад е от ония съчинения, които придружават Атарва Веда, то съдържа достатъчно учение за отношенията на Праджапати, създателя, с създанията. Ние извличаме от него две твърде хубави страници, едната върху съня, другата върху могъще с пренасене и отрицанието на свещената дума Аум. Сън и сънища. Тогава Гария, внукът на мъдреца Гургия, попита Ришипипалада. О, почитаеми мъдрецо, кои са нещата, които спят в този човек, и кои са ония, които бодърстват в него? Кой е девата, който вижда сънищата? Кой притежава щастие? Върху какво почива всичко това? Рити праведникът му отговори. О, Гария, както всичките лъчи на залязващото слънце се сбират в този кръг на светлина и както, когато слънцето пак изгрява, те се отново разпръсват, също така всички тия сетивата се сбират у най-възвишения дева, духът през време на съня. В този миг, обаче, човек не чува, не вижда, не се ползва от обонянието си, нито от вкуса и от осезанието си. Той не говори, не се движи. Той спи, както се изразява простолюдието. Огньовете на прана жизнения въздух се разбуждат в града тяло пренасене и отрицанието. Въздухът, който се издига, е огънят Гархапая. Въздухът надиша пренасене и отрицание нето е огънят Анвахарна Пакана, и понеже той се намира наблизо до огъня Гархапая, който е изгоненият навън, значи, прана или жизне пренасене и отрицание ният въздух е огънят Ахавонида. Защото той върши две жертвоприно пренасене и отрицание шения, издишането и вдишването, сама каже жрецът, духът е жертвоприносителят, въздухът, който се издига, е наградата за жертвоприно пренасене и отрицание шението, и той всеки ден води жертвоприносителя при Брахма. Тогава този бог духът притежава в съня сила. Той вижда отново онова, което е било виждано, той чува отново онова, което е било чувано, той отново притежава онова, което е било притежавано в други страни, онова, което е било чувано и нечувано, онова, което е било притежавано и непритежавано, той вижда всичко, бидейки сам всичко, да, той вижда всичко. Той, о, приятелю, който познава това неразрушимо същество, в което обитава истинското познание и жизнените духове, заедно с всички деви и стихии, се покоят, той, бидейки онзи, който познава всичко, е схванал всички неща.
Четвърта прашна, параграф 1,2, 3,4, 5,11. Могъщество на думата Аум. Тогава Сатия Кама, син на Шава, попита Рити: о, почитаеми мъдрецо, ако някой измежду хората би размишлявал чак до самата си смърт върху слога Аум, какво би добил от това? Той отговори: о, Сатия Кама, слогата Аум е горният и долният брахма, тъй щото онзи, който знае това, успява да отиде при едното от двамата. Ако той размишлява за една буква, тогава, бидейки осветлен само от нея, той бързо успява тук, на земята. Мантрит на Ригведа го завеждат в света на хората и, бидейки облечен в строгост, покаяние и вяра, той спечелва величие. Ако размишлява за две букви, Аю, той достига до манит и бива отнесен от мантршпна яджур до небесата, в света на Сома или на Луната. След като се здобие с величие в света на Сома, той се връща на земята. Онзи, който размишлява за трите букви на свещеното име Аум, името на върховното същество, той прониква в светлината и стига до слънцето. Както змията съблича кожата си, тъй той отхвърля от себе си злото. Той бива издигнат от мантрите на Сама до света на Брахма и, пълен с живот, научава се от него да познава върховното същество, което сбира и обединява индивидуалните души и прониква във всички тела. Това ни учат следните две слоки. Съществуват три буквя. Които, ако се употребят отделно или само две по две, предвещават смърт. Но ако са добре сбрани, външно, вътрешно или чрез някой посредник, те действат и тогава мъдрецът не трепери. Чрез мантршпна Ригведа, мъдрецът достига до света на Чове пренасене и отрицаниека. Чрез мантршпна Яджур, той достига до небето атмосферно пренасене и отрицанието. Чрез стиховете на Сама, той добива онова, което поетите нари пренасене и отрицание чат небе на Брахма. През вратата Аум той достига до онова, което е покой, избавен от смъртта и от страха, до Всевишния. Пета прашна. Лалита Вистара. Четвърто римско или трети век преди Исуса Христа. Тая книга, от която съществуват два превода, санскритски и тибетски палийски, е един от най-почитаните паметници на будизма. Тя съдържа легендарно описание за живота на Буда Сакиямуни и е установено, че е съчинена малко след смъртта на тая света личност. Ние извличаме от нея мястото, засягащо прочутото колело на закона, въртяно от самия Буда и което е останало една от най-таинствените точки на будисткото учение. Колелото на закона. Бхагават Божественият казва: то е дълбоко, Майтрея, това колело на закона, защото е неуловимо. Това колело трудно може да се види, защото е единствено на света. Трудно може да се разбере това колело, защото не може да се схване от духа с усилието на ума. Трудно е познаването на това колело, защото то съди в равенството на науката и на просветеността. Това колело не се смущава, защото то добива пълно и несмущаемо освобождаване. Развързано и сво пренасене и отрицание бодно е това колело, защото е лишено от чужда прибавка. Това колело е същност, защото то се добива чрез наука, прилична на грамотевицата. Неразделимо е това колело, защото не произхожда от по-предна граница. Това колело не се заблуждава, защото е лишено от всяко петно, дължимо на заблудата. Невъзмутимо е това колело, защото негова цел е безпределността. Това колело прониква навсякъде, защото е прилично на етера. Наистина, Майтрея, това колело на закона е колелото на избавле пренасене и отрицание ние от живота, то получава естеството и същността, свойствена на всяко вещество. Това колело не подлежи на раждане, на препятствие и на произход. То е колело без първоначална причина. Това колело развива правилото на закона, над всяко схващане. То е колело на празнотата. То е колело, лишено от знакове. То е колело, лишено от желания. То е колело на неизразената идея. То е колело на разпознаването. То е колело, лишено от страсти. То е колело на себеограничението. То е познатото на татагата колело. Това копренасене и отрицание лело не размесва съставките на закона. Това колело не нарушава чистата граница. То е колело без желание и лишено от тъмнина. Това колело е отминало гледката на двойната граница и е достигнало до онова, което го поддържа. То е колело без край и без среда, без вълнение. То ни най-малко не нарушава съставките на закона. Това колело никога не прекъсва самопроизволното действие на руда. То е колело, което не се движи и не се върти. То е напълно невидимо колело. Това колело не се взема, не се отхвърля. То е неизразимото колело. То е колело, прилично на видимата природа. Това колело не се взема, не се отхвърля. То е неизразимото колело.
Той колело, прилично на видимата природа. Това колело прониква в равенството на всичките същества на известен предмет. Това колело в полза на покорството на съществата не се отстранява с вълшебни думи. Това единствено по рода си, безподобно, неспираемо колело е схванало правилото в твърде чистия му смисъл. Това колело добре събира съставките на закона. Това колело е неизме пренасене и отрицание Римо, то превишава всяка мярка. Това неизчислимо колело е иск пренасене и отрицание лючено от всяко пресмятане. Това колело не може да бъде схванато от мисълта, защото, като е изминало пътя на ума, това колело няма равно на себе си. Това безподобно колело е напълно неизразимо. Това колело е отделено от всяка дума, от всеки шум или израз на мисълта. Това колело е неизмеримо и несравнимо, то е прилично на етера, то е неразделимо, неподвижно, схващайки онова, което го поддържа, то е спокойно, крайно спокойно, имащо своя собствена природа, лишена от заблуда, и поради това то говори езика на всичките същества, наказвайки демоните. Като е победило тиртиките, то е отминало входа в областта на света на преселяване на душите, влязло е в страната на Буда, то е напълно познато на почитаемите подгали, схваща се от будите пратияки, прието е от бодисатвит, похвалено е от всички буди, неразделено е от татагатите. Такова е, о Майтрея, колелото на закона, въртяно от татагата, поради въртенето на което той е наречен татагата. Глава 26 Римско. Персия, Заратустра, Зороастър. На легендарното лице Зороастър се приписват всички религиозни книги на Древна Персия, както и иудейското пето книжие се приписва на Моисея. Всъщност, Зороастър, или по-право Заратустра, е личност още по-баснословна от законодателя на евреите. Почти е невъзможно да се определи вероятна дата на неговото съществуване, нито даже да се твърди, че той някога е съществувал. Големият сборник от религиозни съчинения на Персия се нарича Авеста. Той се състои от пет части – Вендират, Изешне, Гуцнепеда, Ясна и Сироц, към които прибавят Бундайшн други второстепенни книги. Тия текстове са станали известни в Европа чак към края на 00 век. Култът на огъня, обожаването на светлината и учението за двете противоположни начала, Ормуст или положително Яриман или отрицателно, образуват основата на вярванията в Древна Персия. Едно извлечение от Ясна ще даде представа за теургията, общуването с добрите духове и за демонологията, които се срещат в цялата Авеста. Ясна, Гатаахунавайти, слушайте с ушите си онова, що е съвършено и изследвайте го добре с ясен ум, за да може всеки от нас, мъже и жени, да знае що трябва да правим за тялото си, преди да настъпи Великият ден. Защото ние ще получим награда за поучението, което сме прилагали. Двата първоначални духа, и самите те са добили названието си, според двете си естества, едното добро, другото зло, по мисъл, по думи и по дела, и от тия два духа мъдрият дух е съумял да избере правдивостта, което не е направил духът на заблудата. И двата духа са се срещнали в самото начало, за да образуват първото създадено същество и да го надарят с живота и смъртта, и така ще бъде с всички същества до свършека на света. Злите ще отидат при злия дух, а чистата мисъл – при справедливия дух. От тия два духа, злият дух е предпочел престъпните дела, добро пренасене и отрицание то е било предпочетено от твърде благодетелния дух, който има за облекло небесата от много здрав камък, и от ония, които искат да задоволят Аура, вършайки дела, угодни на Мазда. Девите и последователите им не са избрали истината, при тях отиват да се съединят мислите на злото, и те с бясна ярост се нахвърлят върху света на смъртните, за да му напакостят. Глава 30 Римско. Предсказание на Зороастър. Към 00 век, зороастровите текстове от Авеста бяха напълно непознати в Европа, преди превода, обнародван в 1791 година. От Анкетил Дюперон, който пръв ги открил при пътешествието си на изток. Но тогава се мислеше, че Авеста представя учението на великия посветител на Персия. Името Заратустра пръснало такава светлина, че славата му стигнала до Гърция, след завоеванията на Александра, и някои философи узнали неговите съчинения. Особено в Александрия били събрани разни съчинения, приписани на него, размесили ги с Питагоровите и новоплатоничните начала и образували от тях сбирка от около 1000 изречения, в които влизат и никои извлечени от Пселус и от Проклус, и под тях било поставено името на Зороастра.
Възраждането възприело с ентусиазъм тая апокривна книга, която била издадена в 1591 година в Ферара от Францискус Патрициус, под надслов Зороастър и предсказанията му. Понеже е известно, че далечното влияние на вярванията в Персия се е проявило в тая книга, счетохме за интересно и любопитно да процитираме няколко реда от това малко известно съчинение. Монада, диада, триада, дето се намира производителната монада, там се намира и развитата монада, което поражда две. Защото двойствеността се намира при последната и тя сияе през отраслите на ума. И тя управлява всички неща и поставя в ред онова, което не е в ред. Защото в целия космос свят блещи триадата троицата, на която монадата е началото. Това е началото на всеки отрасъл. Защото всички неща трябва да бъдат разделени на три, според казаното от духа за бащата отца, волята на когото е дала знак, и тогава всички неща са били разделени на три, защото духът на отца, който вечно управлява всички неща, е казал така. Духове и жертвоприношения. Природата увещава духовете да бъдат чисти. И лошите семена на веществата да бъдат полезни и добри. Не променяй никога чуждестранните имена, в които Бог е озна пренасене и отрицание чил нещата и съществата. Защото съществуват имена, които притежават неизразима дви пренасене и отрицание гателна сила, вложена в свещените неща. Когато видиш свещения огън без форма, блестящ, играйки в пропастта на целия свят, послушай гласа на огъня. Египет, излаз от деня, или книга на мъртвите, XL век преди Исуса Христа. Ако влиянието на Индия и Китай върху западния езотеризъм е било слабо, Египет поне може справо да се смята за вдъхновител на целия европейски окултизъм. Египет е родина на тайните и посвещенията. Библията признава, че Мойсей бил посветен във всичката мъдрост на египтяните. По-късно Питагор, Херодот и Платон ходили в Египет, за да добият там посвещаване, и гръцките мистерии взели за образец египетските. В най-голяма тайна се държало посвещаването. Климент Александрийски казва, че жреците съобщавали тайните само на владетеля и на ония, които се отличавали по мъдростта си. Една статуя в Лувърския музей представя един велик жрец от Мемфис, на име Птахмер, който знаел разположенията на Земята и на Ада, на Хелиополис и на Мемфис, който бил проникнал в мистериите на всички светилища, никоя от които не била скрита за него, който се покланял на божеството и прославял плановете и начинанията му, който покривал с було всичко, що бил видял. По време на Птоломеите, в Александрийската епоха, египетските тайни изпуснали последния си блясък, изучаваното в тях било открито от части от Джо Хермес Трижди, величайши автора на хора полоновите иероглифи. И след дълго време, когато великите храмове в Мемфис и Тива преживели срутването на подземните си зали и представяли вече само купища развалини, и когато смисълът на иероглифите бил напълно изчезнал, обаянието на египетското посвещаване било толкова голямо, че всички скитници, които в средновековието обикаляли Европа като гледачи и предсказвачи, циганите, маджарите и испанските циганки, се препоръчвали за египтяни. В 18 век почти всеки се хвалил, че знае египетските тайни, па още и до ден днешен много магиосници се самовеличаят с това велико име, за да препоръчат нелепите плодове на своето въображение. Твърде малцина са, обаче, ония, които знаят текстовете, съдържащи езотеричното учение на същинския Египет, който твърде често се заменя с фантастичен Египет, затова считаме за необходимо да поместим тук няколко от най-добрите страници от прочутите папируси. Най-достойният за почит паметник от мистичната и свещена наука на Египет е книгата, преведена под названието Книга на мъртвите, буквалното название на която е книга за излаза от деня. Тая книга се намира само в египетските гробници или в мумиите. Тя погрешно е била считана за погребален служебник, напротив, тя е свещена книга, съставена от свещени текстове, прочути с божествения си произход. Тя съдържа древни забележки, които позволяват да се определи приблизително възрастта на тая книга. В тия забележки е казано, че една глава била намерена в Хермополис при царуването на цар Мен, Капа, строител на третата пирамида. Друга глава била намерена в пилона на големия храм в Гиз, при царуването на цар Хусапти, при откриването на подземието на планината, устроено от Хоруса. Хусапти е познат цар от първата династия, което доказва, че тая книга датира от около 4000 години преди Исуса Христа.
Ние даваме долните извлечения, според разните папируси на Лувърския музей. Глава за обществото на боговете. Аз съм вчера и познат ми е утрешният ден. Господар на възкрепренасене и отрицание сението, тайна на душата, създателка на боговете, която произвеж пренасене и отрицание да жизнените храни за ония, които се приближават до запада на небето, управител на изток, господар на лицата, които сияят в неговата светлина, господар на излизащия из тъмнината бъдещ живот. О, крагуй, кацнали по ъглите им, които слушате нещата? Припомних си, че едно бедро се намира на шията, а друго на главата на Аменти. Западняците минават по непознати там места, влачейки по, който пристига след тях в жилището на могъществото, над Бога, който се намира в своя храм, издигнат като земен зид. Той е аз и аз съм той. Аз съм произвел блестящото вещество, което пта втъква в своя метал. Възвание към по, лицето ти се развеселява от добрата истина, която възвестяваш, която е влизането ти в небето и изходът ти на изток. Позив към наследниците, позив към ония, които се кланят на Бога. Аз съм направил приятни пътищата, аз съм разши пренасене и отрицание риония пътища, които от земята водят към небето. Възсияй върху мене, душо непозната. Аз се приближавам до Бога, думите на когото са били чути от моите уши в Туай, и злото, както и осквернението, вече не съществуват. Аз съм избавен, притежавам покровителство против оногова, който затваря мигачи през нощта. Това е възвръща пренасене и отрицание нето на безграничната нощ. Аз съм наводнението. Велик слушател е твоето име. Аз съм господар на душата, която ме обгръща в неговото лоно. Предното бедро се намира на врата на Аменти, а задното – върху неговата глава. Поклон пред главата, която се намира над тялото му. Предадени са ми ония, които принадлежат на главата на боговете, и аз не проливам сълзи. Аз съм свидетел на плаванията при празника на първата и на последната четвъртина на луната в Абидос. И двете крила на вратата са заключени. Вашите изображения са снабдени ръце, които се движат. Лицето ти при пренасене и отрицание лича на лице на хрътка, когато тя души около гроба. Аз движа краката си, като Анубис, за да се нахвърлям върху двата лъва преди излизането на душащия от Татунен, и аз съм спасен. Аз излизам, струшавайки вратата, която крие тайните. Онзи, който познава дълбочината на водата, е моето име. Аз действам според дарбата на духовете, от който 400 000 и 4 милиона се трупат пред неговия жертвеник. Аз съм техен покровител, който кара часовете да обикалят деня, управляван от съзвездието Сахо. Два да е пренасене и отрицание след те и 4 часа минават наедно, представяйки се един по един, до шестия час, който се ражда в тяло, час нощен за унищожаване на враговете на верността на думата. Ония, които преминават през тяло, са светещи, и Сахо изисква да блестя като същински лъче за пренасене и отрицание рен господар на живота, като представям седмия час при неговото излизане. Вълшебните предмети служат за покровителстване на неговите любимци, тогава кръвта тече. Скоро закланите падат на земята, Богът с двойния рок ми възлага грижата за тяхното сбиране. Аз си забранявам тайните, произведен съм бил, за да отблъсквам ония, които ги откриват. Аз отивам в качество на съветник на господаря на нещата, като пратеник на Озирис. Нека окото не поглъща сълзите си. Аз съм богът на ъгълното обиталище, присти пренасене и отрицание гащ от шклем и отиващ каман. Аз давам възможност на Бенну да познае нещата на тяло. О, ти, който установяваш намиращите се у мене тайни, проис пренасене и отрицание веждайки преобразованията, като хепра, излизайки във вид на кръг, за да осветляваш. Аз съм бил заченът на западната част на небето, аз давам светлина на душите в техния ковчег, аз хвърлям лъчи върху ония, които се намират затворени в клетка. Аз преминавам през небето, минавам през желязната му стена, произвеждайки там свет пренасене и отрицание лина, заполитам, за да осветля духовете, ставам слънце на разум пренасене и отрицание ните, отправяйки се към производствата на земята. Аз вървя, за да придам движение на духовете на мъртвите. Аз приготвям добър път към вратите на тяло. Върша това, защото придружавам оногова, който е отпаднал и изнемощял, подкрепям го, защото онзи, който плаче, е онзи от западняците, когато спасявам, на когото аз съм богът Акер от областта Акер. Аз отварям и затварям, това ми е дарба от добрия господар, и преминавам. Такой е онзи, който унищожава в Аменти.
Аз се намирам в Ростал. Аз влизам в негово име. Аз излизам между любимците на господаря на милионите години на Земята, който сам се ражда. Оная, която слага товара си и веднага се обръща, ме е заченала. Катурната е оградата на зида. Оградата е съборена. За облегчаване на това нещастие, тъй като Бенно е бил повелен на гърба си от съучастниците, Хорус придава светлина на окото му, което осветява земята. Моето име е негово име, и не съществува величие по-голямо от моето, в качеството ми на Боклъв, защото възванията към Шу са за мене, аз го превъзходно допълвам. Аз виждам погребението на оня, който е с неподвижно сърце, и на ония, които го убиват. Наводнението престава, тогава аз излизам. Аз съм господар на живота, обожател на Нун, аз така се движа. Аз излизам от голямото обиталище на Озирис. Аз съм защитен против ония, които дават възможност на злото да преуспя пренасене и отрицаниева. Аз приветствам смоковницата, аз правя смоковницата свое убежище, аз отварям зида на тяло. Аз пристигам, прегръщам уджа. В кое време празнуваш ти празника на новата луна, мълчали в трупе? Аз пристигам, за да видя оногова, който се намира в гънките на Мехен, лице срещу лице, око срещу око, сдържайки ветровете, произвеждани от излизането му. Протегни ми ръце, божествена рожбо, излязла от устата по силата на думата на първоначалния бог, Оти, която представяш от себе си изгревите на окото на слънцето. Аз съм прав, аз се възстановявам, полетявам към небето, аз си почивам на земята. Аз прегръщам моята одия при вървежа си, аз съм роден от Хиер, господар на преобразяванията, във вид на земна змия Акер. Аз всеки час се подновявам. Богът, който крие борбата си, е покрит. Неговата покривка върви зад мене. Вълшебна пренасене и отрицанията ми власт дава сила на тялото ми. Аз се покровителствам от покровителството на ръцете си. В мига на спирането ми, за да разговарям, събранието на боговете се разтуря при моите думи. О, лъве на слънцето, вдигащ ръката си в тозер. Ти си в мене и аз съм в тебе, твоите форми са мои форми. Аз съм наводнението, велика непозната течност е моето име. Преобразованията на Тум, земната растителност на Тум се дължат на мене. Аз влизам в Секхем и излизам оттам, като чист дух. Аз съм Озирис Тая и Тоя, аз виждам вечното преобразуване на формите на хората. Думата на Оногова, който знае тая глава, насажда истината на земята и в долната божествена област. Той взема всички форми на живите, благодаря пренасене и отрицание ние на покровителството на Великия Бог. Тая глава е намерена в Хермополис, написана с синьо под краката на Бога. Царственият син Харгудов е намерил там във времето на цар Менгара, когато пътешествал, за да състави опис на храмовете. В нея била записана песента на химна, пред която той останал възхитен. Той я отнесъл в колата на царя, щом видял написаното, велика тайна. Той не виждал и не чувал вече, а само непрестанно повтарял наизуст съдържанието на тая чиста и свещена глава, не се приближавал вече до жени и не ядял нито месо, нито риба. Сетне един бръмбър, издялан от твърд камък, обкован с злато, ще бъде поставен на гърдите на онзи човек, върху когото би се извършил обредът на отваряне на устата, когато биха помазали с миро. Над него ще бъдат изказани вълшебните думи. Мое майчино сърце! Мое майчино сърце! Мое сърце, потребно за моите преображения! Не въставай против мене, не свидетелствай против мене, не повдигай несъгласие между божествените началници, не се отделяй от мене пред Оногова, който държи купоните. Ти си самият аз в моите гърди, божествени другарю, който пазиш тялото ми. Ако ти излезеш на път към доброто жилище, пренеси натам. В доброто жилище да няма нападатели против мене. Нека радостта ликува, когато ще се разсъждава върху моите дела, да не бъде изказано вероломство против мене пред Великия Бог и нека всеки присъстващ да ме покровителства. Глава Оксив. Книга за долното полукълбо. 16 век преди Христа. Изглежда, че египетското посвещение ще да имало за главен предмет тайната на живота. Творческата сила се приписва на действието на слънцето, съединено с силата на водата. Баснята за Озирис и Хоруса няма друго значение, както и тиванските символи на Амон и Нахен. Това предание било продължено по-късно от алхимиците. В следващата книга, от която са намерени екземпляри в някои саркофази, останали от 18-то римско династия, се съдържа таинственият разказ за всекидневното странстване на слънцето под земята, през време на нощните часове.
В тая тъмна област слънцето е богът Хнум или Кнеф, с глава на Овен, особена форма на Амон и дълбоко обожавана в Нубия и при водопадите. Наричат го още Яв, сиреч плът, животинско вещество, защото той представя развоя на органичното вещество между две превъплъщения. Той се намира в единение с женските божества Сатия и Ануке, затова понякога се представя с овнешка глава, имайки форма на таинственото яйце, от което е трябвало да се роди цялата природа и организираната вселена. Следното извлечение произхожда от разни папируси, намиращи се в Лондон и в Лувърския музей. Басня за слънчевата лодка, стоя час на нощта. Той влиза, този велик бог, под земята, фарите на западния небосклон, който има окръжност от 120 атрои. Боговете, крито с него, минават в този апум. Той не се приближава до боговете на долното небе. Величието на този велик бог достига тогава до Уернес небето в едно поле, 309 атрои дълго и 120 атрои широко. Темура е името на това първо поле на долното небе. Хенбавшу е името на боговете, които са с него. Погребалните почести, които се получават на земята с облеклото на истината, се пренасят в голямото долно небе. 200-я час на нощта. Величието на този велик бог достига сетне в Уернес до друго поле, 309 атрои дълго и 120 широко. Боговете, които се намират в това поле, се наричат Баусехау, или души на долното небе. Онзи, който знае името им, е наблизо до тях в Уернес. Той седи близо до боговете, които стоят прави. Той става заедно с този велик бог. Той влиза в земята. Той минава през долното небе. Минава между Хекесу. Той се издига над земята, когато достига до полето. Ония, които принасят жертви в тяхно име, ако правят почести на някой човек на земята, обгръщайки го в сложната истина, последният узнава думите, които казват боговете от долното небе на този бог, както и думите, които той им казва, издигайки се заедно с боговете от долното небе. Той добива почести на земята, обличайки се в облеклото на истината на мумията. 300-я час на нощта. Величието на този велик бог достига след това до полето на боговете. Този бог раздвижва греблата във водите на Озирис. Този велик бог раздвижва греблата. Той заповядва на ония, които вървят след Озирис в тая местност. Той им отстъпва земи в това поле. Името на боговете от това поле е Баустелау или Таинствени души. Онзи, който е узнал името им на земята, се издига към мястото, дето се намира Озирис. В това поле му се дава вода. Това поле се нарича от Ему Небах и първото онзи от водата на единствения господар, който произвежда разширенията. 400-я час на нощта. Този велик бог стига сетне стегляне до оная таинствена страна на западняците и до ония, които се намират в нея. Името на тая страна е Анхеперо, живот на преобразованията. Познанието на тая басня е пътят на тайните в страната Босат, пътят на Амех. Вратите на тия тайни, които са на земята, се наричат Сопари. Познанието на тия неща е пътят за ходене из пътищата на Росетау и за виждане басните в Амех. 500-я час на нощта. Тегленията на лодката на този велик бог са върху пътя на истините в долното полукълбо, в горната част на страната на тайните на Сакари. Не се виждат, нито съглеждат с този бог тайните дела на земята. Боговете, които се намират при този велик бог, чуват гласа на бога Слънце. Името на вратата на тая местност е Ханетеро, спирка на боговете. Името на страната е Амент или Таинствена страна. Таинствените пътища на западната страна са вратите на жилището на Амент. Земята не преобразява Сакари. Меса, членове, тела, всички имат първоначалните си форми. Името на боговете, които се намират в тая страна, е Баусебао, души на долното небе. Техните промени стават в определени от тях часове, техните преобразования са таинствени, и те не дават възможност нито да се узнае, нито да се види, нито да се разбере тая басня за Хоруса. Онзи, който знае тия неща, душата му се съединява, тя се съединява в единение с Сакари. Хемито нищожението не разделя, то върви към единение. На земята се принасят жертви на тия богове. 600-я час на нощта. Този велик бог достига до най-низките води на повелителите на долното небе. Той дава заповеди на намиращите се там богове. Той заповядва да вземат от това място божествените си ястия. Той напредва в тая страна, снабден с лодка. Той им отстъпва даром храните, които им дава. Той им дава салове за водите им, за да се носят над тях всяка сутрин. Името на вратата на тая местност е Сепаемто, таинственият път на западната страна, в която плава този велик бог, за да урежда съдбините на боговете на долното небе.
Съвкупността на техните имена, начинът на преобра пренасене и отрицание зуванията им и часовете им са най-тайнствените неща, и тая басня за тайните на долното небе не е позната на никой човек. Онзи, който знае това, следайки развитието в долното полукълбо, достига до земния свят заедно с Озирис. Подчинените му признават неговите права в земния свят. 700-я час на нощта. Този велик бог достига до мястото за почивка на Озирис. Величието на този велик бог в това място дава заповеди на боговете, които се намират в него. Този бог достига до мястото за почивка на Озирис. Величието на този велик бог в това място дава заповеди на боговете, които се намират в него. Този бог извършва тия преобразования, за да се изкачи на пътя си към Апофиса, чрез влияни пренасене и отрицанията на Езида и на главния бог, за да стигне до вратата на тая местност, през която минава този велик бог, врата на Озирис е името му в тая местност на тайнственото място. Тайнственият път на Амент, дето се изкачва този велик бог с лодката си, няма вода, нито пък се извършват тегления на лодки. Той напредва чрез влиянията на Езида и чрез влиянията на главния бог, чрез действията на думите на самия този бог. Онзи, който знае това, се намира между душите близо до слънцето. Така са направени вълшебствата на Езида и вълшебствата на бога Семса. Те действат, отстранявайки Апофиса от слънцето към запад, пренасене и отрицание на та страна. Те действат също и върху земята. Онзи, който знае това, е от ония, които се намират в лодката на слънцето, на небето и на земята. Онзи, който знае баснята за ония, които се намират в лодката на слънцето, е на небето и на земята. Онзи, който знае тая басня, не познава изгонителя на змията Хахер. Земният свят се носи от тая змия Хахер в долното небе. Тая змия е дълга 450 лакта. Тя пълни долното небе със своите извивки, почести и се правят. Този велик бог не се качва на нея, той продължава пътя си, входът на който се намира в мястото за почивка на Озирис. Този велик бог напредва в тая местност, чрез басните за змията Мехен. Онзи, който знае това на земята, е от ония, които не пият водите на змията Хахер. Душата, която знае това, не се води там, дето отсъстват боговете, които се намират в тая страна. Онзи, който знае това, не бива изяден от ревящия лъв. 800-я час на нощта. Този велик бог плава в тая местност, сияеща в долното небе. Гребците му, които са богове, насочват лодката към източния небосклон на небето. Звездата върви пред лодката. Тя води този велик бог из пътя на тъмнината, за да осветли жителите на земята. 900-я час на нощта. Този велик бог заповядва на боговете, които се намират в тая местност. Те са боговете гребци на лодката на слънцето, водители, които се намират на небосклона, за да му способстват да достигне до източното обиталище на небето. Тяхната работа в долното небе се състои в всекидневно водене на бога Слънце към тази местност. Те се спират тъкмо там, дето има вода за лодката на тая местност. Поклонници на господаря на слънчево пренасене и отрицание то кълбо, те са тайнствени думи, всеки ден дават живот на душата във всичките и преображения. Ония, които се намират в тай мест, пренасене и отрицание ност, са раздавачи на храни за боговете, които се намират в долното небе. 7 усойници се появяват и от устата им излиза огън. Когато великият бог се издига над тях в долното небе, те прогонват всички влечуги, които се намират по земята. Те поддържат живота си с кръвта от раните, които всеки ден нанасят на ония, които не зачитат боговете на долното небе. Сенките на душите на умрелите минават през местата на техните свирепости. Но онзи, който ги познава, виждайки свирепостите им, не минава през пламъците. Всички богове от тая местност носят символа на живота кръста Тау и жезъл. Те стоят прави със своя символ на живота, те се подпират на жезлите си. Този велик бог им говори. Те слушат думите на боговете, които се намират в долното небе, от към тая местност. Те произвеш пренасене и отрицание дат всички гори и всички растения в тая местност. Хорасеун етеру хорус на водоемите на боговете и пазителят на басните в тая местност. 1000-я час на нощта. Тайнствена е страната на запад, дето се сбират богът Хепер и богът Ра. Величието на този велик бог достига и до тая страна. То заповядва на намиращите се там богове. Името на вратата на тая местност, през която минава този велик бог, е Ахер по име Сару, най-голяма от началата и пораждане на преоб пренасене и отрицание разуванията. Името на вратата на тая местност, която води към каналите, е Каузбу.
1100 час на нощта. Величието на този велик бог достига и до тая страна. Той дава своите заповеди на боговете, които се намират там. Името на вратата на тая местност, през която влиза този велик бог, е Съхенсебал. Името на тая местност е Рдотгерерта Петухауто. Великият бог сам се открива пред боговете на тая местност. Аз откривам скритите неща. Аз пояснявам тайните. Аз давам живот на душите ви, които кацат на сенките ви. Вие сте скрити тайни, засягащи баснята, която в това място подготвя диханието ви. Вашите души следят моето преобразуване. 1200 час на нощта. Страна таинствена е последната страна на долното небе. Този велик бог се ражда в нея. Той излиза от пропаст, пренасяне и отрицанията. Той се съединява с тялото на Нута, олицетворения тетер. Онзи, който е познал това на земята, се намира на небето и на земята. Величието на този бог достига до тая страна, която е краят на безусловната тъмнина. Раждането на този велик бог, когато той се е появил в Хепер бъдещият живот, е станало в тая страна. Името на вратата на тая местност – Теннетеро, врата на боговете. Името на това място е Хеперт Кекусатато, место произвеждане на тъмнината, изгрев на ражданията. Ония, които се намират в тая страна, се покланят на този велик бог в мига на съединението му с изтока на небето. Те се провикват – раждане, раждане, произвеж пренасяне и отрицание дане, произвеждане. Всяка душа от небесния път поднася почестите си на твоята душа. Тя се съединява с нея и земята с твоите същности, господаря на благоговението. Богът Слънце, когато достигне до горното полукълбо, се издига, образувайки въодушевените същества, пренасяне и отрицание в собствената им страна. Хермес Трижди Величайши, към II век. Книгите на Хермес Трижди Величайши и Трисмегист заслужават особено споменаване в този сборник, защото от тях произхождат названията херметизъм и херметически науки, които често се употребяват, и твърде неуместно, за означаване било на алхимията, било общо на всички окултни учения. За автор на тая книга се счита ли то някой християнин, то някой апостол, то някой философ от Александрийската школа. Но много вероятно изглежда основата на учението да принадлежи на Египет. Авторът е съвременник било на редакти пренасяне и отрицаниерането на Евангелието от Свети Йоанна било на великите александриеци и знаенето му на египетското посвещаване не трябва да ни очудва, защото известно е, че до 00 век и до Мохамед съществували съучени книжовници, на които било известно тайното значение на иероглифното писане. Затова мислим, че след чисто египетските книги, трябва да поместим някои от най-добрите страници от Асклепиос и от Девицата на света. Книгите на Хермес съдържат най-високата и най-възвишената от известните до тогава на хората философии. Това именно обяснява възхищението, което те са предизвиквали през Възраждането, когато човешката мисъл, уморена от пустотата на схоластическото учение, се е стремила към по-живо и по-светло схващане. Асклепиос или речи за посвещаване. Асклепиос. Какво казваш, отрижди величайши, за първоначалните извори на нещата? Хермес. Аз ти откривам велики неща и отбулвам пред тебе божествени тайни, и при започването на това посвещаване, аз при пренасяне и отрицание зовавам милостта на небето. Видовете на боговете са многобройни и всички владеят по една известна част. По този начин съществуват богове, начала на всички видове създания, след тях дохождат боговете, същността на които се състои в принципа. Тия богове, чувствителни, благодарение на двоякия си произход, образуват всич пренасяне и отрицание ки неща едно чрез друго, посредством чувствителната си природа, като всеки от тях осветлява своята творба. Небесният усиарх нача пренасяне и отрицание ло на съществата или на всичко, което се подразбира под името съществуване, е Зевс, защото чрез небето Зевс дава живот на всички неща. Усиарх на слънцето е светлината, защото чрез кръга на слънцето ние получаваме благодатната светлина. 3D пренасяне и отрицание сетте и шест, които се наричат хороскопи, се намират винаги в небето на неподвижните звезди. Те имат за усиарх или началник оногова, който се нарича панктоморфос или всеобразуващ, защото той дава разни форми на разните видове. Седемте сфери кръгове имат за свои началници щастието и съдбата, които поддържат вечната стойност на всички закони в природата при преобразованията и при вечното движение. Всички неща зависят от единството, или произпренасяне и отрицание тичат от него, а понеже изглеждат отстоящи едно от друго, виждат ни се,
че са отделни, но в общността си образуват само едно или две начала и от последните са направени всички неща, и тия начала, от които са направени всички неща, са веществото, от което са обра пренасене и отрицание зовани нещата и волята на оногова, от когото те добиват разни форми. Асклепиос. Коя е причината на всичко това, отрежди величайши? Хермес. Ето я, Асклепиос е, Бог. Защото бащата, владетелят на Вселената, или каквото и да било друго, още по-свято и по-благо го пренасене и отрицание вейно име, което бихме могли да му дадем, поради нашата разум пренасене и отрицание ност, трябва да бъде свят за нас. При съзерцаването на това толкова възвишено божество, ние не бихме могли да го означим с никое от горните имена. Защото този глас е звук, произхождащ от тласъка на въздуха и обявяващ всяка воля на човека или всяко негово чувстване, което духът му е възприел чрез чувствата. Цялата същ пренасяне и отрицание ност на това име се състои в определено число слогове, съставени, за да служат за свръзка между гласа и ухото, и още между гласа и чувстването, дъхането, въздуха, всичко, що се съдържа в него, което има свръзка с него, ето с помощта на кои неща се намира името на Бога. Защото аз не вярвам, че едно име, колкото и сложно да е по състава си, би могло да означи началото на всяко величие, бащата и господаря на всички неща. Тъй, щото той, който е сам и всичко, притежаващ пълнотата на оплодотворяването от двата пола, винаги оплодотворявани от негова собствена воля, произвежда всичко, което е искал да пресъздаде. Девицата на света, за емпсихозата и метемпсихозата, онова, което се намира между земята и небето е разпределено, сине мой Хорусе, с мярка и хармония. Тия области са добили от нашите прадеди разни названия, едни ги наричат обвивки, други зони, трети, небесна твар, там обитават два вида души, ония, които са освободени от телата, и тия, които още не са добили тела. Областта, която те заемат, отговаря на тяхното достоинство. В най-високата област се намират божествените и царствени души. По-ниските души се намират по-надолу и съвсем надолу. Средните души се намират в средните области. Така, сине мой Хорусе, душите назначени да заповядват дохождат от високите зони и когато се освободят или се изкачат на по-висока степен, пак там се завръщат, ако, обаче, не са направили нещо противно на достоинството на естеството си и на божествения закон. В последния случай, върхов пренасяне и отрицание но то провидение ги сваля в по-долните области, според важността на грешките им и съгласно с отпадането на могъществото и на достоинството им. Това провидение също така отвежда други души, по-малки от могъщество и достоинство, към по-високо обиталище. Защото там, горе, се намират двама копиеносци дорифори на провидението на Вселената. Единият е пазител на душите, другият е техен ръководител. Последният е разпоредителят на тяхното обличане в тела. Единият ги пази, другият ги пуска, според заповедта на Бога. Смарагдова таблица. За необходимо считаме да прибавим тук един старинен текст. Твърде ценен в средно пренасяне и отрицание вековието от алхимиците, в смарагдовата таблица. При всичко, че тя носи името на Хермес, навярно не е написана от автора на Помандия Склепиос. Тя е посетнешна от Александрийците и принадлежи на философия, която не се намира в зависимост от никоя школа и която би могла да бъде философия на ония прочути блуждаещи среднове пренасяне и отрицание ковни цигански раси, които, неспособни да се установят на едно място, са останали неуловими и ревниво са пазили своите тайни, които и сега още не са добре познати. Думи от тайните на Хермес, които са били написани върху смарагдовата таблица, намерена в ръцете му в една мрачна пещера, дето е било намерено погребаното му там тяло. Истинно е, без лъжа, вярно и твърде действително. Онова, което е долу, е като онова, което е горе. И онова, което е горе, е като онова, що е долу, за овековечаване на чудесата на известно нещо. И, също както всички неща са станали от едно нещо, чрез посредничеството на едно, тъй и всички неща са били родени от това единствено нещо чрез приспособяване. Баща му е слънцето, майка, луната. Вятърът го е носил в утробата си. Земята го е отхранила. Баща на цялата причина на Вселената е той. Силата му бива цяла, ако е обърнала към земята. Ти ще разделиш земята от огъня, тънкото от твърдото, полека, с голямо изкуство. Той се изкачва от земята на небето и отново слиза на земята, и се здобива с силата на горните и долните неща. Така ти ще се здобиеш с славата на целия свят.
Ето защо всяка тъмнина ще бяга от тебе. Това е голямата сила на всяка сила, която ще победи всяко тънко и нежно нещо и ще проникне във всяко твърдо нещо. Така е бил създаден светът. Така ще станат чудесните приспособения, начинът за които е този. Ето защо съм бил наречен Хермес трижди величайши, имащ три части от философията на цялата Вселена. Онова, което съм казал за действието на Слънцето, е пълно. Звезда, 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 Халдея, вълшебни халдейски надписи. Халдея споделя с Египет предимството, че е притежавала скрита и тайнствена наука, твърде прочута в древността. Нейните жреци са умели да се здобият с такова голямо обаяние, щото гърците и римляните са ги нарекли маги, сиреч велики, и от това име произхожда името на магията вълшебството, с което са означени и до наши дни всички окултни науки. Изглежда, че науката на Халдея и на Асирия си е спечелила по-голяма слава дори от ония на Египет, може би защото е било по-трудно узнаването й. И действително, не се вижда тя да имала центрове за посвещаване, открити за чужденците със същата леснина, като ония на Египет, дето Мойсей, Питагор, Херодот, Платон и толкова други били допуснати да вземат участие в мистериите. По-късно тая слава изчезва, и в средновеко пренасене и отрицание вието остава само споменът за Египет, като класическа страна на окултното. С една дума, ние нямаме за халдейската наука толкова внушителни и пълни документи, като ония на египетските папируси. Малкото, обаче, което е останало от тях, ни дава възможност да вярваме, че халдейската наука е била по-малко мистична от египетската, по-рационална и приближена в много точки до нашата. През първоначалните епохи аккадийските текстове отбелязват култ, обгръщащ заклинания против природните сили. По-късно се появили формули за магия, за гадателство и предсказване, за призоваване и извикване на мъртвите, за медицинско баене. Ние ще дадем няколко образеца от тях, извлечени от сборника клинообразни надписи от Западна Азия. Химн на огъня. О, вълшебните! О, огън Боже! Царио повелителю! Който царо пренасене и отрицание ваш на земята? О, огън Боже! Твоят пламък блести, той изпуска искри, той осветлява тъмната къща. Ти създаваш съдбата на всяко същество, което притежава име. Ти стопяваш металите, ти пречистваш среброто и златото, ти си съпругът на богинята Нинкази, ти си ужас за злодея през нощта. Нека сърцето на сина на нейния бог се очисти, нека стане бляскаво, като небето, бляскаво, като земята, бляскаво, като средеца на небето. Формула за осветяване на чудотворни предмети муски. О, талисмане! О, предел, който не се премества. Преграда, която боговете не прекрачват. Граница на небето и на земята, която не може да се премахне. Която никой бог не е открил. Която нито боговете, нито хората могат да схванат. Преграда непроходима, поставена срещу лошото дъхане. Преграда неподвижна, издигната против злокобната дума, против злия дух, против злата сила, против някой зъл бог, против някой зъл изкусител, против някой призрак, против някое привидение или чудовище, против нечист дух или лоша болест, против чумата или треската. Дано той прогони в пустинята притискащите се духове, които поставят примки пред къщата, нека ги затвори в тъмница, отдето да не могат да излязат. Ония, които разтърсват вратите и преградите, тях нека преобър пренасене и отрицание не на текуща вода, нека ги накара да треперят, като листа, и нека ги скълца, като кана. Врачуване против вредители демони, те са седем, те са седем. В долината на пропастта те са седем. Сред неизброимите звезди на небето, те са седем. В пропастта, в дълбините, те растат по сила. Те не са мъжки, те не са женски. Те изсушават влагата на вълните. Те не обичат жени, те не са произвеждали деца. Те не знаят нищо е уважение, нищо е справедливост. Те не слушат нито искания, нито молби. Те са големи като планински коне. Те са врагове на бога Енкин. Пред тях, бунтуващите се, треперят и самите богове. Те пълнят с ужас пътищата и се спускат със съскане. Те са зли, те са зли. Те са седем и още два пъти по седем. Небесни дух, помни това. Земни дух, помни това. Прогони ги. Прогони тия зли духове, дух на Рамано, царю на бляскавата дума, прогони ги. Дух на Шамаш, царю на справедливостта, прогони ги. Дух на великите богове, дух на анунаците, прогони ги. Мощно е врачуването против тия зли духове.
Таблица от Британския музей, седмо връчуване, звезда, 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 Финикия, Санхониатон, 11 век преди Исуса Христа. Санхониатон бил първия иерофант на финикийците. Времето, кога живял, навярно твърде отдалечено, не е точно определено. Казват, че бил съвременник на Мойсея, или на Семирамида, или на тирския цар Хирама. Той съставил трактат за физиката на Хермес и книга за египетското богословие. Тия творби били преведени на гръцки от Филона Библоски и от къслеци от този превод, впрочем, твърде повредени, били запазени от Евсевия, Порфирия и блажени Теодорита. Като Мойсея, и Санхониатон бил посветен в египетските мистерии, затова и неговата Теогония съдържа преданието за расата на Исполини, която еврейският законодател е вписал в Берешите и която се намира даже и в космогоническите разкази на първобитните американски народи. Тук даваме няколко места от това тъмно, тайнствено и твърде малко известно писание, което, ако и да не се е ползвало с щастливата известност на битието, все пак е породило бляскавата и остроумна митология на гърците. Космогонически отрязък. В началото на Вселената имало само тъмен и ветровид въздух и смутен хаос, приличен на ереба най-тъмната част на ада. Те били безкрайни и от безпределната редица от векове не съществувало нищо друго. Този вятър престанал, благодарение на собствен почин, и от това произлязло известно съединение, и това съединение било наречено потос, желание. Такова е началото на пораждането на нещата. Този дух не знаел какво е произвел, и от това съединение се родил мощ. Едни казват, че то било кал и тиня, а други твърдят, че било гнилост от някаква водна смес. И от него произлязло семето на произведенията и пораждането на всички неща. Появили се животни, лишени от чувство, които по-сетне родили животни, надарени с разум, наречени зофасежин, или съзерцатели на небето. В това време Мон, който отначало имал вид на яйце, започнал да блести като слънцето, луната, планетите и звездите на небесната твърд. Въздухът като станал светлив, чрез възпламеняване на земя пренасене и отрицанията и водите, произвел ветровете, облаците, значителните дъждовни валежи и бурите, всички тия вещества, преди това осамотени, сетне разместени и съединени от огньовете на слънцето, чрез размества пренасене и отрицание нето си били подложени на кипеш и образували разни метеори, прилични на грамотевица и светкавица. При трясъка на грамотеви пренасене и отрицание цата, зофасемините от двата пола се пробудили, препълнени от ужас, мъжкият пол и женският пол, както по земята, тъй и в морето, започнали да се движат. Такова било началото на пораждане на животните. Първите хора, виждайки, че зародишите на земята са начало на живот за тях, както са били и за техните бащи, и както ще бъдат за техните синове, ги поставили в реда на боговете и им принасяли възлияния. От вятър околиш и от жена му баннощта се родили Айон животът и Протогон първородният, и двамата смъртни. Айон изнамерил изкуството да се храни с растения. Ония, които те роди пренасене и отрицание ли, генос и генеа, обитавали в Финикия. Тъй като те дължели живота си на топлината, протегнали ръцете си към небето, към слънцето, което счели за единствен бог на Вселената и което нарекли Беелзамна и, на финикийски, господар на небето. От генос се родили деца смъртни, фос светлината, пироганят и флокс пламъкът. Второто поколение от потомството на генос било племе от Исполини, от които се родил Мемрумос, същият и Хипсураниос. Брат му Лудоус издигнал два стълба, на огъня и на вятъра, и когато родът им изчезнал, хората боготворили тия стълбове и в тях на чест установили всеки годишни празненства. Евсевий, увод към Евангелието, книга 1, глава 9 римско, звезда, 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 Гърция, Орфей, 10 век преди Исуса Христа. Магическите и окултни текстове, собствено, са редки у първоначалните гърци. Ясният, логичен и определен дух на техните философи достатъчно приличал на онзи, който вдъхнал аналитичните и критически методи на модерната наука. Те се опитвали да обяснят неизвестното по-скоро чрез силата на диалектиката, отколкото да го покриват с булото на езотеризма. Не в книгите биха могли да се намерят следи от окултизъм у гърците, но в бляскавия символизъм на тяхната митология и в тайното учение, преподавано в техните храмове, при посвета в мисте пренасене и отрицание риите на Церера в Елевзис, на Диониса в Самотраки, или през сабазианските или панатинейски празненства. За нещастие, тайната,
предавана в тия посвещавания, е изгубена, и книгата Дионисиеви деяния от Ноноса, както и речта на Андокида за мистериите, възбуш пренасене и отрицание дат нашето любопитство, без да го задоволят. Ние сме избрали няколко страници от творбите на гръцки писатели, които, обаче, изглежда, че имат свръзка с езотеричните учения, започвайки от прочутите химни на Орфей. Твърде е съмнително дали творбите, които носят това легендарно име, принадлежат действително на тая митологическа личност. Тяхното съчинение, обаче, е твърде старинно. Особено химните съдържат най-чистата гръцка митология и не съществува съмнение, че техният автор е бил посветен, като Мойсей, Питагор или Херодот. Струва ни се даже, че тия химни трябва да са се пели през време на обредите на свещените мистерии, в чест на божествата, което става очевидно от посочването за всеки химн на особеното благовоние, което е трябвало да гори при четенето й. Химни на Орфей, благовоние на богинята, която бди над вратите, Сторакс. Помогни ми, о високо почитана богиню, славен дух, ти, която покровителстваш раждането и която гледаш благосклонно жените, които се готвят да родят, покровителко на женския пол, ти, която обичаш поколението, която председателстваш при сватбите, ти, която си нежна, милостива и приятна за всички мъже. Ти обитаващ къщите на всички смъртни и посещаваш техните пирования. Ти си непобедима, но винаги бдиш над всички раждания. Хим на Първо Римско. Благовоние на Първородния. Мира, призовавам те, велика Първородна девойко, която блуждаеш в етера и летиш с златни крила, с бучащ глас, семе за зародиш на блажените богове и на хората, славно и достопаметно божество на първоначалната земя, ти, таинствена и вълшебна тайна, сияеща издънка, която си отстранила първоначалната тъмнина. О, ти, който се крепиш върху зидовете на света с покровителствените си крила, ти, който разпространяваш светлина, на което дължиш име пренасене и отрицанието си фанета, о, Боже на нощта, блажен безсмъртен, бъди благоск пренасене и отрицание лонен към нас, присъствай при таинствените мистерии на всеобщите изкупления, които ти принасят жреците. Химн Пето Римско. Благовоние на майката на боговете. Смес от няколко благовония. Високо почитаема майко на всички небесни богове, ела, велика богиню, притечи се на жертвите, които ти принасяме, и впредни колесницата си с подвижните лъвове, които умъртвяват биковете. Вечна и славна царице на Вселената, ти, справедливо почитана, ти, която се намираш в средеца на света, защото, добра богиню, ти заповядваш на цялата земя и храниш хората с божественото си мляко, от тебе боговете и смъртните водят произхода си, благода пренасене и отрицание рение на тебе тече водната стихия и самото море. Наричат те Истия Хестия, наричат те още великодушна дарителка на благата, за пренасене и отрицание, щото надаряваш хората с многобройните си дарове. Погледни към ония, които са ти предани, о, богиню, пред която се покланят с биене на барабани, победоносна богиню, изкупителко на фригийците, велика съпруго на Хронос, жителко на небето, хранителко, ела да присъстваш на свещеното поклонение, което ти отправяме. Хим на 26-то Римско. Благовоние на Пан. Всички благовония, аз призовавам Пана, всеобща същност на света, тебе, о, небе, дълбоко море, многообразна земя и вечен огън. Защото там се намират членовете на Пана. О, козлоноги, който скачаш щастлив, който се въртиш на колело, повелителю на бурите, който водиш звездите и чието глас представя вечните съзвучия на света, ти, Боже любим на овчарите и пастирите, които обичат бистрите извори, о бързоноги Боже, който обитаваш хълмовете, приятелю на звука, обичан от нимфите, който произвежда всички неща, славен гений и космократ вседържител, обитател на пещерите, раздразнителен, въоръжен с рога на козел, по волята на Зевс, върху тебе се крепят здравите граници на производителната земя, шумящите вълни на вечното море и на океана, който обгръща земята със своите солени води. Върху тебе почива част от въздуха и могъщият огън, стихия на всички неща, основа на вечния пламък. На тебе са подчинени всички божествени стихии. Твоите мощни заповеди изменят закон пренасене и отрицание ните на природата и ти можеш, когато пожелаеш, да увеличиш числото на годините на живота на смъртните. Всемогъщи Отче, тържествуващи Отче, приеми тия възлияния, позволи животът ни да има праведен и благоприятен край и отстрани от пределите на земята всички панически ужаси. Химн на 10-то Римско.
Питагор, 6 век преди Исуса Христа. Славно име господства над гръцката философия. За Питагор говорят с почит Сократ, Аристотел и Платон, и може би не съществува секта, която не е попадала под неговото влияние. Философията на Питагор не е чисто спекулативна, като оная на Платон, нито чисто рационалистична, като тая на Аристотел. Тя е хармоничен синтез, построен върху силата на числата и върху познанието на тайните закони на природата и на свръхестественото. Лишена от възвишените невъзможности на християнството, тя е учение в истинския смисъл, приложимо от всички, и понякога човек се очудва, че не е станала всеобщо правило, наложено на всички народи от самите тях. Личността на Питагор е останала таинствена. Основаната от него школа събирала около себе си значителен брой последователи. Тя предвиждала посвещаване и изпитни, и воденият. Нея живот бил строг, чист и безукорен. Тая школа се разтурила и във времето на Платон, нищо вече не съществувало от нея. Възпоменанието, обаче, за Питагор останало толкова силно, щото след 6 века от неговата смърт, една школа била основана с неговото име и хора знаменити, като Ямблиха и Порфирий, не намерили по-добро средство от това да се прославят чрез неговото учение. Не е останало нищо писано от Питагор. Приписваните нему златни стихове не са съчинени от него. Но все пак те са много по-старинни от Александрийската епоха, която ги е възприела с благоговейно почитание. Ние вярваме, че тия стихове, които са творба на някой убеден последовател на Питагор, действително съдържат израза на чистото учение на този философ. И не се боим да твърдим, че онзи, който строго би приложил на практика тия мъдри наставления, навярно би се здобил ти такава мощ, която би го издигнала над всичките му съвременници. Ето защо даваме ту, този прочут текст, на който древността е приписвала същинска вълшебна сила. Тъй като преводът на Фаб Доливия е пропит с присъщата на Наполеоновата епоха прекаленост, ние счетохме за свое задължение да дадем нов превод, строго съобразен с гръцкия текст. Златни стихове на питагорците. Почитай най-напред безсмъртните богове, както е установено от закона. И уважавай клетвата, уважавай също чудесните герои. И даже междуземните духове, които вършат справедливи неща. Почитай родителите си Иония, които са ти близки. Измежду всички добродетелни избери за приятел най-добрия. Отстъпвай пред кротки думи и пред полезни дела. Не намразвай приятеля си, по причина на някоя малка грешка, доколкото е възможно, защото силата обитава при Ананке съдбата. Знай всички тия неща, но привикни се да обуздаваш следните. Най-напред лакомството, сетне съня и разврата, после гнева. Не върши нищо срамно, било пред други, било насаме, но над всичко, уважавай сам себе си, след това прилагай справедливостта чрез дела и чрез думи. Привикни се нищо да не правиш, преди да размислиш. Но знай, че на всички е съдено да умрат. Обичай понякога да печелиш богатства и понякога да ги губиш. Каквито и да бъдат нещастията, които съдбата нанася на хората, търпи своята съдба, каквато и да е, но без да се ядосваш. Прави усилия да си помогнеш, доколкото е възможно, и размиш пренасяне и отрицание лявай, че съдбата не изпраща много нещастия на ония, които са добри. Хората разсъждават много, било добре, било зле. Ти не дай ги нито оборва, нито допускай да те съблазнят, ако казват нещо лъж пренасяне и отрицание ливо. Отстъпвай кротко. Изпълнявай винаги онова, което ще ти кажа, никой да те не подбужда с думите си или с делата си да правиш или да казваш онова, което не е най-добро за тебе. Тъй щото, съветвай се, преди да действаш, за да не правиш лудешки постъпки, защото само негодник прави и казва безсмисле пренасяне и отрицание ни неща. Но ти върши само дела, които по-късно няма да ти нанесат вреда. Никога не прави нищо, което не знаеш, но научи всичко, което трябва да знаеш, и така ще проживееш щастлив живот. Не трябва да пренебрегваш здравето на тялото, но да му даваш смярка пиене, храна и гимнастически движения, които му са нужни. Аз наричам мярка онова, от което няма да страдаш. Научи се да водиш живот чист и умерен. И отбягвай да правиш неща, които възбуждат завистта. Не бъди разточителен, като ония, които не знаят, що е хубаво. И не бъди скъперник, защото във всичко мярката е най-доброто. Прави неща, които няма да ти навредят. Разсъждавай, преди да ги направиш. Никога не допускай до очите си сладостта на съня, преди да прегледаш с разсъдъка си всичките си дневни дела. Какво съм нарушил? Какво съм направил?
Какво съм забравил от онова, което е трябвало да направя? Започвайки от първата си постъпка и тъй нататък. Ако намериш, че си извършил лоши дела, укори се, за добрите се радвай. Практикувай тия неща, обмисляй ги, обичай ги дълбоко, защото те ще те вкарат в пътя на Божествената добродетел. Да, чрез оногова, който е вложил в нашата душа свещената четворка, източника на вечната природа. Но не започвай дело, преди да поискаш от боговете щастлив край. Ако изпълниш всички тия наставления, ще познаеш значението на безсмъртните богове и на смъртните хора, и онова, което препят пренасене и отрицанието на всеки го от тях и онова, което ги задържа. Ти ще знаеш още, според справедливостта, че природата на вся пренасене и отрицание къде е еднаква, тъй щото няма да се надяваш за онова, за което не трябва да се надяваме, и нищо няма да бъде скрито от тебе. Ти ще узнаеш, че хората сами си навличат нещастията. Нещастни са ония, които не виждат благата, що са наблизо до тях, нито ги чуват, и много малко са ония, които умеят да се избавят от нещастията си. Такава е участта, която наранява духа на смъртните. Като валяци, те се търкалят насам-натам, угнетявани от безкрайни злини, защото пагубният раздор, който ги следи и ги вълнува, без тяхно знание, се е родил заедно с тях. Той не трябва да се предизвиква, но трябва да се избягва с отстъпки. Отче Зевсе, ти ще избавиш всички от много нещастия, ако им посочиш духа даймона, с които си служат. Но ти бъди смел, защото божествена е расата на смъртните, на които свещената природа открива скритите тайни. Ако тя ти ги открие, ти ще съблюдаваш наставленията ми и с предписаното лекарство ще излекуваш и избавиш душата си от тия злини. Въздържайки се от храни, които споменахме, както при очиства пренасене и отрицание ният, тъй и при избавлението на душата, според справедливостта. И гледай всички неща с ръководния разум, който трябва да дойде отгоре. И когато, съблечен от тялото си, ще достигнеш свободен в ефира и тералти ще бъдеш безсмъртен бог, нетленен и неподлежащ на смърт. Аполоний, от Тиана, 1 век, от 10 до 97 года. Този знаменит патагорейски философ, съвременник на Исуса Христа, обиколил голяма част от света, проповядвайки много възвишено учение и правейки чудеса. Той бил считан за божествено въплъщение, и известни александрийски писатели са установили голямо сходство между него и Христа. Известно е, че той посетил всички места за посвещаване в древност. Храма на Есколапа Хипократ, храма на Олимпийския Юпитер, пещерата на Трофонии, храма на Диана в Ефес, орфическото светилище в Лесбос Митилин. Той ходил в Йония, в Египет, в Вавилон и преживял 4 месеца в Индия. Филострат е написал биографията му и от този важен документ ние ще приведем разговора на Аполон, брахманите и един много интересен разказ за духове. Разговор на Аполония с брахманите. Мъдреците като насядаха, както правеха обикновено, в кръг, поискаха да узнаят, що има да ги запита Аполонии. Аполония ги попита от какво се състои, според тях, светът. От стихи, отговори Архас. От 4 ли? Запита Аполония. Не, от 5. А коя е петата? Оная, която е над водата, над въздуха, над земята и над огъня ли? Етерът, отгдето трябва да мислим, че са родени боговете, защото всичките неща, които дишат етер, са безсмъртни и божествени. Аполония попита отново. Коя е най-старата стихия? Те всички са съществували заедно, защото никое животно не се ражда по части. Значи, аз ще смятам света за животно? Да, каза Ярхас, ако искаш да знаеш истината, защото той произвежда живота у одушевените същества. Женски ли ще го наречем, или мъжки, или и двете заедно? И двете, защото с действието върху себе си той изпълнява в едно и също време службата на майка и на баща при раждането на животните. Той има към самия себе си по-пламенна любов, откол пренасене и отрицание като другите същества едно към друго, защото се съединява и се съвкупява с себе си и в това съединение няма нищо странно. И, както всяко животно си служи с краката си и ръцете си и вътреш пренасене и отрицание на тамо душа възбужда в него движението, също трябва да вярваме, че и частите на душата на света, които се намират в него, се приспособяват към всички неща, които се раждат и се произвеждат. Тая душа изпраща на хората нещастията, които произхождат от сушата, когато справедливостта се презира и напуска от хората.
той светът се води не само от една ръка, но от много таинствени ръце, на които той се подчинява, при всичко, че изглежда трудно обозда пренасене и отрицание вънето му, по причина на големината му, той е кротък и допуска да го водят. Аз не намирам пример, който би могъл да ни даде известно понятие за неща, толкова големи и толкова превишаващи нашето разбиране. Нека, обаче, си представим кораб, като онзи, с който египтяните дохождат в нашето море, за да разменят индийски стоки с египетски. Защото съществува старинен закон за морето Еритрея Червеното море, който бил издаден от цар Еритрас, когато царовал върху цялото това море, според който закон египтяните не трябва да плуват по него с дълги кораби. Те могат да имат само едничък търговски кораб. Тогава египтяните изнамерили кораб, който замествал няколко други. Те спазили подобаващите размери за подводната част на кораба, но издигнали страните и мачтата, направили на ковертата по-многобройни отделения, поставили в кораба много кормчии, под ръководството на най-възрастния и най-опитния, някои от които трябвало да се намират на носа на кораба, за да гребат, а най-способните и най-изкусните да движат платната. Освен това, в този кораб имало и въоръжени хора, защото трябвало да бъдат готови да се борят с варварите, които заемат дясната страна на залива, ако те биха дошли да нападнат кораба, за да го оберат. Тъй, щото същото е и със света, който може да се сравни по управлението си с кораба, за който говорим. Първият ред и най-високият принадлежи на Бога, създателя на това животно, следният ред принадлежи на боговете, които управляват частите му, и ние напълно сме съгласни тук с онова, което казват поетите, че съществуват многобройни богове на небето, в морето, в реките и изворите, и много богове на земята, тъй като долните обиталища, ако съществуват такива, са описани като живелища на ужас и смърт, нека ги отделим от света. Филострат. Животът на Аполония. Книга 3 Римско. Параграф 34 Римско и 35 Римско. Коринтският призрак. Имаше по онова време в Коринт един философ, на име Деметрий, човек проникнат силно от учението на циниците и за когото Фаворин често говореше с много похвали в своите речи. Деметрий хранеше към Аполония същите чувства, какви пренасене и отрицанието, както твърдят, Антистен хранил към мъдростта на Сократ. Той го последва, алчен за наука, и заведе при Аполони най-от пренасене и отрицание личните от собствените си ученици, за да слушат наставленията му. Между последните се намираше Менипот Ликия, 25 годишен, с отличен ум и с твърде хубаво тяло, защото по хубостта си и по чистотата на формите си приличаше на същин пренасене и отрицание ски атлет. Мнозина вярваха, че Менипа, чужденка проста жена, която била хубава, приятна и богата, го люби, но нищо от това не беше вярно и то беше само привидно. Един ден, когато Менип вървеше сам из пътя, който води към Кефхрей, един призрак с образ на жена се появи пред него, хвана ръката му, каза му, че отдавна го люби, че била финикийка и че живеела в едно предградие на Коринт, на което му каза названието. Ако дой пренасене и отрицание деш да ме намериш до вечера, продължи тя, ще ме чуеш да пея, ще пиеш вино, каквото до сега не си пил, няма да се боиш от съперник и ние ще живеем щастливи, аз, хубавата, с тебе, който си хубав. Младият момък биде победен от тия думи, защото, ако и вече способен философ, той бе обладан от Ероса Купидона. И тъй, той отиде при тая жена и започна да ходи всяка вечер и дълго време я посещаваше като своя любовница, без да подозира, че тя е призрак. Аполония изгледа Менип с внимателен поглед на ваятел и, след като го добре проучи, каза му. Знаеш ли ти, който си хубав и любимец на най-хубавите жени, че топлиш змия и че змия топли и тебе? И, при удивлението на Менип, той продължи. Ти си свързан с една жена, която не е свързана с теб чрез брак. Но вярваш ли, че тя те люби? Кълна се в Зевс, че тя се отнася с мен като любовница. А ще я вземеш ли за съпруга? Голямо щастие ще бъде за мен да се оженя за тая мила любовница. Кога ще стане сватбата? Скоро, може би утре. Аполония дочака деня на сватбата, и когато сътрапезниците пристигнаха, той влезе в залата. Где е, попита той, хубавицата, за която сме дошли тук? Ето я, каза Менип, като стана и се изчерви. На кого от вас принадлежат златото, среброто и другите украшения на тая зала? На жена ми, защото тук нищо не е мое, освен това, отговори той, сочейки мантията си. Аполония, обръщайки се към всички, рече.
Знаете ли градините на Тантала, които и съществуват, и не съществуват? Ние ги знаем само от Омир, защото не сме слизали в Хадесаага. Вярвайте ми, каза той, че всичко, което виждате тук, прилича на тия градини, нищо не е истинско, всичко е привидно. За да разберете всичко това, което казвам, узнайте, че прелестната годеница е един от ония призраци, които народът нарича лами или мормолики. Те много обичат Афродита Венера, но още повече човешкото месо. Те привличат чрез сладострастия ония, които искат да изядат. Млъкни! Махай се от тук! Извика тя и се показа възнегодована от всичко, що беше чула, и се разгневи против философа, когато нарече безумен. Внезапно златните чаши и вазите, които всички смятаха за сребърни, изчезнаха, вече не се виждаха нито виночерпци, нито готвачи, нито някой от другите слуги, всичко изчезна при думите на Аполон. Тогава призракът започна да се преструва, че плаче и помоли Аполон да не я подлага на мъки, за да признае в какво се състои работата. Но при заплашването на последния, най-сетне тя призна, че вампир е искала да пресити мен и с удоволствие, за да се храни след това с неговото тяло, че имала навик така да се храни с тела на хубави момци, защото тяхната кръв е много чиста. Това е един от най-славните подвизи на Аполон. Филострат. Живот на Аполон, книга 4 римско. Параграф 25 римско. Плутарх, 50-130. Този полиграф писател, който е един от най-известните в древност, станал известен във Франция с интересния превод на Амио. Той е написал много философски книги, общо наречени морални творби, в които се е показал изкусен компилатор на всичките учения, които съществували в неговото време. Много от тия книги, върху Изида и Озирис, върху духа на Сократ, върху думата и в Делфийския храм, съдържат тъмни страници относно митологическия символизъм, както и за посвещаванията в тайните, които са от голяма важност за изучаването на езотеризма у гърците. Следните извлечения от книгата за думата и в Делфийския храм откриват таинствения смисъл на известни букви от гръцката азбука, които имат аналогия с Аум на индусите и Семс на евреите. За думата в Делфийския храм, не случайно този надпис с думата е бил поставен в храма на Аполон в Делфи. Навярно той е бил поставен от жреците на Бога още в самото начало, за да бъде символ на философски познания, понеже са открили в него особена сила. Буквата не се различава от другите букви нито чрез силата си, нито по формата си, нито по значението си, но ще разсъдите, че тя се ползва с особената чест, бидейки пета буква от азбуката, да стане символ на най-важното число, на върховното число на всеобщата природа, числото 5. Пента, от което мъдреците са образували думата пентазейн, което означава броя. Ето защо питагорейците са нарекли това число женидба, като съставено от първото мъжко или нечетно число, 3, и от първото четно или женско число, 2. Нарекли са го също природа, тъй като, умножавайки се само на себе си, то се непрекъснато възпроизвежда. И в това то подражава на първото начало, което управлява Вселената. Освен това, числото 5 притежава твърде хубав произход, без да говорим за онзи, който произлиза от събирането на двойката строй пренасене и отрицание ката, за което споменахме. То се поражда още от съединението на първото начало с първия квадрат. Защото начало на всички числа е единицата, а първо квадратно число е четворката. И от тия две числа, като от съвършена форма и вещество, произхожда числото 5. Всъщност, думата едно не означава нито число, нито ред, нито свръзка, но сама по себе си е название, пълночислено определение на Бога, което дава възможност на оня, който произнася тая дума, да узнае динамизма силата на Бога. Наричайки божеството с името едно, ние свидетелстваме, че Бог никога не напуска състоянието си, нито подлежи на някакво изме-пренасене и отрицание на ние. Тия изменения по-скоро биха могли да се отнасят за някой друг бог, или за някой гений, който управлява подлежащата на раждане и смърт природа. Думата е едно и надписът «Познай себе си гнот и савтон», които изглеждат малко несъвместими, се съгласуват до известна степен. Първата трябва да бъде произнесена с трепет и почитание към Бога, вечността на когото се припомня, надписът ни напомня, че сме смъртни и е за нас предупреждение за естеството и за слабостта ни. За думата е едно, параграф 1, 7,8, 14, 21. Юлиан Отстъпник, 331-363. Творбите на император Юлиан са твърде малко известни.
Странна фигура е представил от себе си този човек, който е притежавал душа на философ и когато съдбата е издигнала до върха на могъществото. В строгата си младост, възпитан с четене на Марк Аврелий и на великите гръцки класици, той се подложил на християнското религиозно иго и народът често го виждал, облечен с стихар, да чете свещени текстове от височината на амвоните в съборните църкви. Посетне, след сприятеляването си с Ливания и Евсевия Карийски, с Хрисантия от Сарди и с Максим Ефески, той се посветил в тайните на Диана. Другар по наука в Атина с Свети Весили Велики и с Свети Григорий Назиянски, той също се представил и в Елефсина, за да бъде посветен в тамошните тайни и след като схванал страшния интелектуален динамизъм на гръцката митология, се опитал да възстанови култа на боговете, той писал на гръцки с чистота и елегантност, отговарящи на класическата епоха, които напразно би дирил човек у неговите съвременници. Между неговите творби силен интерес възбуждат двете му разсъждения, реч за царя Хелиос и реч за майката на боговете, които съдържат самата същност на онова, що се е изучвало при посвещаванията, и за това сметнахме за нужно да приведем тук извлечения от тия творби. За царя Хелиос Слънце, мястото, което заобикаля Земята, дължи своето съществуване на производителното начало. Та от кого получава тя силата на безсмъртие, ако не от оня, който обгръща всичко в определени мерки? Защото естеството на известно тяло не може да бъде без пренасене и отрицание райно, понеже то не е нито безбитие, нито пък е способно да съществува от само себе си. Тъй щото, ако то би извличало от същността си нещо, което никога не би се замествало, това нещо наскоро би се изчерпило, като онова на всички родени и произведени същества. Но Бог, приближавайки се направо до това естество с мярка, го възсъздава, когато пък движейки се в обратна посока, отслабва го и го прави да вехне. И както приближаването му го въодушевява и съживява, тъй и отдалечаването му влече след себе си растление за онова, което е тленно. Постоянното, обаче, разпренасене и отрицание даляне на благодеянията му е еднакво за цялата земя. Защото всяка страна получава от тях своята част, тъй щото възродителното нача пренасене и отрицание ло никога не липсва и постоянното действие на Бога поддържа нужното равновесие за запазването на този свят. Защото тъждест, пренасене и отрицание в отона същността влече след себе си тъждество на развиващата се от боговете енергия, а още повече от страна на Слънцето, Хелиос, който е цар на всички други, защото неговото движение, поради крайната си простота, е несравнимо по-важно от онова на звездите, които се движат в обратна посока. И това се вижда даже на славния Аристотел знак за превъзходството на тая звезда над другите. Вярно е, че другите разумни богове се проявяват в този свят чрез влиянието на горещината си. Но, приписвайки му първенство над подобните му, значи ли, всъщност, че правим изключение за другите богове? Ние само разсъждаваме върху скрити неща, ползвайки се от види пренасене и отрицание мите явления. И тъй, понеже виждаме Слънцето, че събира от всички други звезди проистичащите от тях сили, за да ги усъвършен пренасене и отрицание с това и да си присвои част от тях, която то разлива върху целостта на нещата, естествено е да вярваме, че в тия тайни и взаимни съобщения Слънцето упражнява влияние, към което другите звезди се присъединяват и образуват едно цяло. За майката на боговете. Какво представя майката на боговете? Производителният източ пренасене и отрицание ник на разумните и създаващи богове, които управляват ония, които са видими, богинята, която ражда и която се съединява с великия Зевс, великият хипостас лице, съществуващ даже и сетне и заедно с вели пренасене и отрицание кия създател, господарката на живота, причината на всяко поколение, оная, която бързо усъвършенства всичко, що прави, производителка и създателка на съществата, заедно с бащата на всички, тая дева без майка, която седи до Зевс и която е майка на боговете, става същност на всички същества. Защото, бидейки начало на всички свръхсветовни богове, тя става източник на разумните богове, тая божествена същ, пренасене и отрицание ност, тая проное, биде обладана от чиста и непорочна любов към Атис, сиреч тя се привързва доброволно не към веществените форми, но към причините за тия форми. Тая басня означава, че провидението,
което управлява подлежащите на произвеждане и растление същества, се е влюбило в енергичната и производителна причина на тия същества. На него тя е заповядала да произвежда главно разумни същества, да се обърне доброволно към нея и да се съедини с нея, като изключи всяка фуга, както за да спази едно спасително единство, тъй и да избегне наклонността към веществото. Тя е изискала от него да я смята за източник на същността на боговете създатели, но без да допусне да се увлече или да се поддаде на мисълта за добиване на потомство. Така великият Атис е трябвало да бъде предимно създател, защото във всички неща за предпочитане е насоката към превъзходство, откол пренасене и отрицание като наклонността към упадък. По този начин петото тяло е по-енер пренасене и отрицание дично и по-божествено, отколкото земните тела, понеже то повече се стреми към боговете. Параграф 4. До петото тяло съществува не само едно умствено начало, но и всички видими тела, които правят част от безстрастния и божествен разред, до самите богове, които се смятат чисти от всяка примес, но тъй като земните тела дължат съществуването си само на плод от пренасене и отрицание върната същност на боговете и понеже веществото е произведено от неизброими векове на само от тях и чрез тях, то благодарение на излишъка на създаващо и подреждащо начало, се ражда творческо пренасене и отрицание то провидение, което бди над съществата, вечно съществува заедно с боговете, седи на престола на цар Зевс и е източник на разумните богове, що се касае за онова, което изглежда бе. Живот, неплодотворно, презрително, изметът, утайката и тъй да се каже останките на съществата, пак същото провидение, чрез последното от Боже с пренасене и отрицание твата, онова божество, с което се завършват същностите на всички богове, го нарежда, управлява и води към по-добро състояние. Параграф 6. Звезда. Рим. Цензоринус. Към 238. Окултните текстове са още по-редки у римляните, отколкото у гърците. Окултизмът, обаче, съществувал в Рим под многобройни форми. Народът бил твърде много суеверен. Великолепната митология, с която Нума Помпилий надарил народа си, обгръщала живота на всеки гражданин с таинствени обреди. Авгурите, аруспициите от рабогадателите, фламините жриците, весталките се виждали на народа като страшни посредници пред задгробния свят. Също и магиосниците гъмжели в Рим и в Сатирикона на Петрония, дето Енотеа произнася врачовни думи, за да възвърне на Енколпия мъжествеността, и в разни страници на елегиите от Тибула могат да се видят подробности за мрачните им магически действия, в които народът имал безгранично доверие. Но философите, пропити с подигравателен и скептичен материализъм, прозирали тия вярвания, и вдъхновеното красноречие на Цицерон се насочили с твърде голяма жестокост против тия гадателни и днес изчезнали книги, на които би било предпочтително да ни запазяха текстовете. При упадъка, обаче, на империята и под гръцко-александрийското влияние, вълна от мистицизъм нахлула в философията и много автори се произнесли с почтителна религиозност върху тайните, които обгръщат човека и неговото схващане. Между тях ще споменем Цензоринуса, слабо известен граматик и философ, който живял при царуванията на императорите Севера, Максимина и Гордиана. Изглежда, че той е бил твърде много запознат с книгите на халдейците, на питагорейците и на етрусците, които често привежда в единствената творба, която притежаваме от него, за рождения ден, написана по случай рождения ден на Квинтус Церелиус. В тая малка книга се намира любопитна страница за духа пазител на всеки човек, схващане, усвоено от римляните, което по-късно било възприето от католичеството, схващането за ангел-хранител, вярата в какъвто съществува и в наши дни. За рождения ден, какво нещо е духът и откъде произхожда това название? Духът е Бог, под закрилата на когото всеки от нас живее още от самото си раждане. Било не се грижи за нашето раждане, било че се ражда заедно с нас, било че ни покровителства, щом се родим, той се нарича гений, от латинската дума генере, което значи произвеждам, раждам. Геният и богът Лар са един и същи бог, според мнозина древни автори, между които Граниус Флакоус в книгата си Ди Индигитаментис за първосвещеническата служба, посветена на Цезар. Вярва се, че този бог геният упражнява върху нас не само твърде голямо, но дори и безусловно влияние. Някои са мислили, че трябва да се почитат двама гении, но само в къщите на оженени лица, Евклид, ученик на Сократ, даже казва,
че двоен гений е поставен при всеки го от нас. Това може да прочетем у Луцилиус, в деветата книга от сатирите му. Тъй, щото на гения си ние принасяме жертва всяка година по един път. Освен този дух, обаче, съществуват много други, които управляват човешкия живот. Ако искаме да ги узнаем, книгата Ди Индигитаментис съдържа достатъчно сведения по този предмет. Но всички тия богове упражняват само един път за всеки човек божественото си влияние, затова не им се отправят молитви през целия живот. Геният, напротив, е поставен при нас като наблю пренасене и отрицание дател и толкова е усърден, щото нито за минута не се отдалечава от нас. Той ни приема при излизането от майчината ни утроба и ни придружава до края на живота. Глава 3 Римско. Юлиус Материус Фирмикус. 4 век. Юлиус Материус Фирмикус, на когото приписват, може би погрешно, един трактат за заблужденията на външните религии, оставил една от най-значителните творби върху астрологията на древност под названието Liber Mathesios. Той живел в средата на 00 век и се занимавал известно време с адвокатство. Неговият трактат върху астропренасене и отрицание логията, който не е преведен на никой от модерните езици, съдържа твърде ценно съкръщение от ученията на египтяните, на халдейците и на питагорейците, които му са били твърде добре познати. Там се намират най-древните астрологически теми, които ни са познати. Матезис – съставки на космоса света. Бог, който е създател на човека, е съставил тялото на последния от гъсто смесване на четирите стихии – огъня, водата, въздуха и пръста земята, за да може съединението на тия неща да образува животно, наподобяващо по изглед божеството, и така, майсторът на божественото създание е съставил човека по такъв начин, че в малко тяло да може да вложи силата и веществото на всички елементи, съединени от природата, за да може чрез този божествен дух, който произлиза от небесния разум, за поддържане на смърт, пренасене и отрицание на то тяло, да приготви за човека убежище, което, ако и слабо, и нетрайно, да бъде прилично на света. По тая причина петте звезди, както и Слънцето и Луната, подкрепят човека чрез огненото си и вечно движение, като той да представи от себе си малък свят, тъй щото животното, което е било направено по подражание на света, да бъде управлявано от същност, подобна на божествената. Затова тия божествени хора, заслужаващи всяко учудване, Петозирис и Нехепсо, чиято мъдрост се приближава до самите тайни на божест, пренасене и отрицание вото, са ни предали, чрез божественото майсторство на науката, произвеждането на света. По този начин те са посочили и доказали, че човек е бил образуван съобразно с природата и по подобие на света и въз основа на същите начала, чрез които самият свят се управлява, поддържа и подкрепя чрез вечна топлота. Книга 3 Римско. Предговор. Темата на света. Ето какво е пораждането на света, според Айсколапа и Ханубиуса, на които всемогъщата божественост на Меркурий е доверила тай пренасене и отрицание ните на тая наука. Те са поставили Слънцето в 15-та част на Лъва, Луната в 15-та част на Рака, Сатурн в 15-та пренасене и отрицание тата част на Козирога, Юпитер в 15-та част на Стрелеца, Марса в 15-та част на Скорпиона, Венера в 15-та част на Капоните, Меркурий в 15-та част на Девата и часа на темата в 15-та част на Рака. Според това зараждане, според тия условия на звездите и според засвидетелстванията, които се отнасят до това зараждане, те твърдят, че съдбините на хората са съобразни с гореозначения ред, както е казано в книгата на Айсколапа, наречена Мириогенезис, защото нищо от онова, което се намира в това зараждане на света, не е чуждо на отделните ражданиящ хората. Книга 3 Римско. Глава 1 Римско. Юлиус Обсеквенс. 4 век. Този автор, за когото не притежаваме никакви подробности, е живял към края на 4 век. Той е оставил само една творба, озаглавена Ел Ао Белус Подигиорум, книга на чудесата, в която изброява и описва всички чудни събития, станали в Рим, като се почне от римската 254 година и се свърши с 11-та година преди Христа. Те били смятани от народа като щастливи или нещастни предзнаменования. Книга на чудесата. Чудеса, станали при консулите Кайус Панса и Хирциус в 711 римска година. Когато се отдадоха почестите на Цезар, като в същото време му бе поверено командването на войските против Антония, бяха наме пренасене и отрицание рени в закланите жертви двойни вътрешности. Всички последващи предприятия бяха успешни.
Статуята на консула Кайус рухна в къщата на Антония. При тая гледка един впрегнат кон се спря. Когато Цезар се отдалечаваше, един човек от народа му протегна окървавената си от жертвите ръка. Тия чудеса бяха пагубни за него, защото наскоро, сражавайки се против Антоний, той бе смъртонос пренасене и отрицание, но наранен. Един вид оръжия и стрели чудотворно се издигнаха от земята и се насочиха към небето. Знаменосците на легиона, който Панса беше напуснал, за да пази града, бяха намерени покрити с паяжина, като да са били отдавна изоставени, и неколцина бяха ударени от грамотевица. В становете на Цезар, при изгрева на слънцето, един орел кацна на върха на претоварията и, възбуден от много дребни птици, които го заобикаляха, отлетя. Един глас се зачу от оракула на Аполон. През зимата вълците просто беснееха, през лятото няма пшенична беридба. По причина на ветераните, които изискваха консулството за Цезар, в Рим станаха големи смутове. Когато Цезар водеше войската към Марсово поле, появиха се 6 ястреба. В мига, когато той бе назначен за консул и се качваше на катедрата, отново бяха забелязани 6 ястреба, предзнаменова пренасене и отрицание ние, че той отново ще основе града, като във време на Ромул. Параграф към 422. Макроб. Към 422. Този автор, когато считат за грък по произход, изпълнявал при двора на Теодоси и млади длъжност на Праефетстус Сацрала от Субицули. Той бил писател-любител и пишел с оная особена тъга, която характеризира Боеция, Касиодора и някой от ци на църквата. В своя коментар върху Сомниум Сципион и Съня на Сципион от Цицерон той излага възгледите на древните върху системата на света. Ние извличаме от него твърде интересно разсъждение за разните видове сънища и привидения. Тълкуване на Сципионовия сън. 5 вида сънища. Ето разните видове сънища, признати от наблюденията на древ пренасене и отрицание Ността, която е създала известно тълкуване и правило за обясняване на странността на образите, които виждаме на сън. Всички предмети, които спящите вярват, че виждат, могат да бъдат разпределени на 5 разреда, всеки от които има различно название – онейрос, според гърците, или сън, според латинците, орама или видение, хрелитизмос или пророчество, енипнион или бляни фантазма или призрак, който Сципион винаги наричал видение. Двата поспренасене и отрицание ледни вида не заслужават тълкуване, защото те засягат гадателството предвещаването. Ние бълнуваме винаги, когато изпитваме в спането си същите душевни, телесни или честолюбиви мъки, които изпитваме в будно състояние. Душевна мъка у любовника, който притежава онова, което люби, или е отдалечен от него, или оня, който, страхувайки се от примките или от силата на някой враг, си представя, че го среща, или че му убягва. Телесни мъки у човека, който е много пил или много ял и комуто се струва, че се задушава от преяждане или че се отървава от притискащата го тежест, или онзи, който е гладен или жаден и мисли, че намира онова, от което се нуждае. Често бива мъка, когато, желаейки почести и високи чинове, човек вярва, че се здобива с тях или се страхува да не бъде лишен от тях. Тия неща и други подобни ни смущават при спането, защото са обладавали ума ни през деня. Те отлетяват и изчезват пак при спането. От това произхожда думата сън, инсомниум, произхождаща от думата спане. След свършването на последното, сънят изчезва без никаква полза и без никакво значение. Що се касае за фантазията или призрака, той се появява между будното състояние и пълната почивка, при тия първи обхващания на съня, когато, вярвайки, че сме още будни, започваме вече да спим. И тогава виждаме, че се нахвърлят върху нас блуждаещи образи, големината и очертанията на които са твърде чужди на природата, или пък още твърде разнообразни шумове и неща, било весели, било страшни. Към този вид сънища спада Ефиалтес или Мората. Народното мнение твърди, че притискането, което чувстваме върху тялото си, се дължи на призрака, който е легнал върху нас. Тия два вида не представят за нас никаква полза при желанието да узнаем бъдещето, но другите три могат да ни надарят с гения на предвещаването. Също с пренасене и отрицание това оракул предвещаване, когато при спането ни някой роднина или друга някоя света и уважаема личност, било жрец, па било даже и някой бог, дойде да ни предупреди за онова, което има да ни се случи, или за онова, което трябва да направим или да отбягваме. Съществува видение, когато виждаме известни неща такива, каквито ще бъдат по-късно.
Един от приятелите ми пътешества и не е смятал да се завърне сега. Аз го виждам във видение. Веднага след събуждането си отивам да го посрещна и ние се прегръщаме. Сънувам, че са ми поверили някакъв влак и рано сутринта онзи, когато бях видял в съня си, дотърчава да ме помоли да запазя пари, които той ми поверява. Що се касае за същинския сън, той ни обгражда с толкова образи и празни думи, щото не бихме могли да схванем значението им, освен през сънокуване, нещо, което няма да изложим тук, защото всеки е опитал действията на тия сънища. Книга 1 Римско. Глава 3 Римско. Християни и еретици. Свети Дионисий Ареопагит. 100 век. Свети Дионисий Ареопагит ни е представил първоначалната църква, като тайно дружество, което имало своите посвещавания и тайни. При смъртта на Христа той бил на 25 години и бил съвременник на свети апостол Павел, тъй щото неговото засвидетел с пренасене и отрицание това не е ценно като на представител на преданието на първите християни. Свети Дионисий бил най-напред посветен в тайните на Езида, в Египет. Един ден в Хелиополис той вижда слънцето да се покрива с тъмнина. Приятелят му Аполофанес му разкрива, че това е промяна в божествените неща и че непознатият бог страда в плътта си. Поразен от тия думи, той става малко след това християнин и внася в новото общество цялата наука на древния Египет, която той обладава. Той преподавал на новите си едноверци гнозата, която свети Павел доверил на Тимотей, като най-ценния залог. Но неговият твърде възвишен мистицизъм внушил недоверие у рационалистите, като Тертулиан Блажени, Иероним, свети Киприян, свети Ириней, Блажени Августин. Босио е го мразил и не препопренасене и отрицание ръчвал четенето на творбите му, и днес църквата напълно се е отказала от него. От 12-те съчинения, които е написал, само 5 ни остават. 10 писма за небесна иерархия, за църковната иерархия, божествени имена, мистично богословие. Трябва да внимаваме да не смесваме, както често е ставало, свети Дионисий Ареопагит с парижкия свети Дионисий, който живял 4 века след него. Божествени имена. Според премъдрото и най-достоверно богословие, божественото се открива в известна съразмерност на всеки разум, спасителна справедливост на теархическата благост, която разделя с божест, пренасене и отрицание вена съобразителност, като неуловима, неизмеримото от измеримо пренасене и отрицанието. Защото, както умозрителното не може да се види и да се схване от сетивното, нито простото и необразцовото от сложното и образ пренасене и отрицаниецовото, нито неосезаемата и невидима безформеност на нетелесността от осезаемата и видима форма на телесността, тъй трябва да заключим, че и свръхсъществената безкрайност остава по-висша от всички същества и свръхневеществената единица, от всички умове. Никакво схващане не може да долови това непостижимо, никакъв израз не изразява този благ неизразим, единица съединяваща всички единици, свръхсъществена същност, разум непостижим, дума не и с една говорима, неразсъдителност, непостижимост, ненарицаемост, не бидейки подобна на нищо от съществуващото, причина на съществ, пренасене и отрицание вуването на всичко и нетъждествен с него, защото той е отвъд всяка същина, такъв какъвто той нарочно иска да ни се открие. Глава 1 Римско. Съществуват множество други богоподобни светлини, свързани с уния на оракулите, които тайното предание на нашите възвишени началници ни е разпределило, тъй щото ние сме схванали и тях, но под булото на достъпните нам религиозни символи, защото в обичта си към човечеството, иерархическото предание, като оракулите, крие невещественото под сетивното и свръхсъщественото под съпренасене и отрицание щественото. То облича в форма и в образ онова, което няма нито форма, и чрез разнообразието на тия делими емблеми, то умножава неподлежащата на формиране простота, придаваща и форма. Глава 1 Римско. И тъй, небесните умове се движат, както се твърди, кръгообраз пренасене и отрицание, но, съединявайки се с безначалните и безконечни сияния на хубавото и на доброто, пряко, когато те с грижите на провидението отиват към подчинените си, преминавайки през всичко направо, полегато, когато, отивайки на помощ на тия подчинени и оставайки твърди при неизменяемостта си по отношение на хубавото и доброто, нача пренасене и отрицание ло на тая неизменяемост, те се въртят безспирно. Също и душата най-напред се движи кръгообразно, с което движение тя се прегъва в себе си, отбягваща външните неща. Тя сбира в единичността духовните си способности,
по такъв начин, щото да не може вече да блуждае, освен в един кръг, и след като се отдели от външната сложност и се съсредоточи в себе си, чрез добитата от нея простота, съединена с еднообразно обединените си сили, тя постига по този начин хубавото и доброто, което се намира над всички същества и едно и подобно на себе си, безначално и безконечно. Сетне тя заема полегато движение, при което, според обема си, тя се осветлява от божествените гнози, не чрез съзерцание и в единичност, но благода пренасене и отрицание рение на логиката и на своите заключения и като по силата на сложни и временни действия. Най-сетне, тя заема пряко движение не като съсредоточаваща се в себе си и развиваща единичния си разум, защото тогава движението й, както казах, би било кръгооб пренасене и отрицание разно, но като привличаща се от онова, което я заобикаля, и от външните предмети, както и от разни и сложни символи, и тя се издига всред прости и единични съзерцания. Глава 4 Римско. За небесната иерархия, мистичният е предание на разкривателите оракули, превъзнася и пренасяне и отрицание ки обожаемото блаженство на свръхсъществената богоначалство, за да отбележат нейната разсъдливост и нейната мъдрост, белек на божествеността, провъзгласявайки я за разум, проницател пренасяне и отрицание ност и същественост, и за да докажат, че тя е същина крайно съществена и същинска причина за съществуването на съществата, приспособяват и названията светлина и живот, благочестиви ока пренасяне и отрицание чествявания, които, ако и да дишат по-голямо величие, и изглежда, че вземат връх по превъзходство над веществените символи, в същ пренасяне и отрицание ност, пак се отдалечават от сходство с теархията, защото тя пренасяне и отрицание вишава всяка същност и всеки живот. Никаква светлина не я пренасяне и отрицание помня, и нито разум, нито някаква умозрителност не я възпроизвеш пренасяне и отрицание да, нито отблизо, нито отдалеч. Понякога, противно на тия прояви, същите оракули, с цел да я прославят свръхкосмически, я наричат невидима, безконечна, непостижима, думи, които означават не онова, което тя представя от себе си, но онова, което не представя. Според нашето мнение, този втори начин и повече подобава, защо пренасяне и отрицанието, ако вярваме в мистичното и иератическо предание, ние вярно казваме, че тя не прилича на нищо от онова, което съществува, но на нас не е позната свръхсъществената, непостижима и неизразима безграничност. Посетне, когато отрицанията се толкова съглася пренасяне и отрицание ват, колкото утвържденията се различават от божественото, при тия тайнствени и неизказуеми състави, става нужно в по-висока степен да се открият невидимите предмети под различаващи се измами, тъй щото не е вярно, че библейските иерографии унищожават не пренасяне и отрицание бесните иерархии, напротив, те им правят чест, представяйки ги като съставени от различаващи се форми, с това те посочват тяхното свръхкосмическо възвишаване над всички веществени неща. И не предполагам, че би се намерил някой човек, достатъчно лишен от разум, за да успори, че различаващите се сходства повече възвиша пренасяне и отрицание ват вашия ум. Защото може да се предположи, че при най-внуши пренасяне и отрицание телните от тия хиеропласти, известни хора биха се заблудили, считайки небесните същества за хора, блестящи от злато, облечени с великолепни дрехи, с ослепителна прелест, заобиколени от свет пренасяне и отрицание кавици, изпускайки невинни пламъци, и с всички други подобни черти, с които богословието украсява свръхкосмическите умове. За да запази от тая опасност ония, които не допускат нищо надсети в пренасяне и отрицание на тахубост, възвишената мъдрост на светите богослови се е спус пренасяне и отрицание на ла благочестиво върху тия крещящи различия, препятствайки върху тия неблагопристойни изображения, при всичко, че те възбуш пренасяне и отрицание дад възвишената част на душата с грозотата на тия знакове, поради малката точност и правдоподобност, която даже пред най-земните очи изглежда, че царува в уподобяването на небесните и божествени великолепия с толкова нелепи предмети. Впрочем, трябва да разпренасяне и отрицание мислим, че нищо от онова, което съществува, не е напълно лишено от участие в хубавото, защото, както казват оракулите на истината, всичко е великолепие. Глава 2 Римско. Валентин, 103-161. Свети апостол Павел установил, че гнозата е основа на християнската религия.
Това мнение било възприето с пламенност от свети Дионис и Ареопагити от свети Климент Александрийски. Херезиар си началници на еретиците, между които могат да се броят Василит, Сатурнин, Керинти и други. Разширили това учение и от него създали гностицизма. Най-знаменит от гностиците бил Валентин, който едва ли не станал православен епископ, той бил посветен в Египет, посещавал Александрийската школа, изучавал с Жар Питагор и Платон, и от всички познания, които добил, съставил тайно учение, доста сложно и подробно, в което множество окултни учения се проповядват от един чисто въображаем Христос. Гностическото богословие било твърде сложно, за да може да стане общо прието и православието взело връх. Гностицизмът, обаче, имал разклонения, които преживели средновековието, па и в наши дни биде направен опит от един архивист и злоар, на име Жил Доанел, за възстановяване на гностическата църква, обаче, без голям успех. Приписва се справедливо на Валентин книгата Пистис София Илиара, Мъдрост, от която даваме интересни извлечения. Пистис София, мои драги ученици, изслушайте това, което ще ви кажа върху познаването на тайната на неизразимия. Тайната на неизразимия знае причината на строгостта и оная на милосърдието, и тая тайна знае причината на погибелта и оная на вечното съществуване във вековете. И тая тайна знае защо съществуват влечуги и защо те трябва да бъдат унищожавани. И тая тайна знае защо съществуват животни и защо те трябва да бъдат унищожавани. И тая тайна знае защо има стада и защо има птици. И тая тайна знае защо има планини и защо те съдържат свещени камъни. И тая тайна знае защо съществува веществото на златото и защо онова на среброто. И тая тайна знае защо има вещество на медта и защо вещество на желя пренасене и отрицание зото и защо вещество на уловото, и тая тайна знае защо има стъклено вещество и защо восъчно, и тая тайна знае защо има растения и защо съществуват всички вещества, и тая тайна знае защо съществуват водите на земята и всички неща, които се намират в тях, и защо земята съществува, и тая тайна знае защо съществува морето и водите и защо съществуват животните, които се намират в моретата. И тая тайна знае защо съществува веществото в света и защо то ще трябва напълно да се разложи. Мария Магдалина, приближавайки се към Исуса, му каза: «Гос пренасене и отрицание поди, колко световни години се съдържат в една година от светли пренасене и отрицание на?» Исус отговори на Мария: «Един ден от светлина съдържа 1000 години от света на хората, и тъй, 36 и половина мириади мириадата е 10 000 години от света съставят една година от светлина. Тъй, щото аз ще царувам през течението на 1000 години от светлина, бидейки цар на всички лъчи на светли пренасене и отрицание на тайна всички праведни души, които са посветени в тайните на светлината. И вие, мои ученици, и всички ония, които са посветени в тайната на неизразимия, вие ще се намирате при мене от дясната ми и от лявата ми страна, бидейки царе, наедно с мен, в моето царство, и ония, които биха били посветени в трите тайни от петте тайнства на неизразимия, ще бъдат царе заедно с вас в царството на светлината. Ония, които биха били посветени в бляскавите тайни, бидейки царе в блестящите области, и ония, които биха били посветени във висшите тайни, бидейки царе в долните области, всеки от тях ще се намира в своята иерархия на тайната. Мария, продължавайки да говори, каза на Исуса: «Господи, ка пренасене и отрицание къв е изгледът на външните тъмнини? И колко места за наказания съдържат те?» Исус отговори на Мария: «Външните тъмнини са грамаден дракон, змей, опашката на когото е в устата му. Той се намира извън света и заобикаля целия свят. Той съдържа множество места за съдене, защото там се намират 12 отделения за жестоки мъки. Във всяко отделение се намира по един архонт началник, и лицата на архонтите са различни, и те се преобразяват, вземайки едно след друго различни лица. Първият архонт, който началства в първото отделение, има вид на крокодил и неговата опашка се намира в устата му, и от неговата уста излизат студът, чумата и всички видове болести. Наричат го със същинското му име – Евхтонин. Архонтът, който се намира във второто отделе пренасене и отрицание ние, има същински образ на котка и се нарича, в мястото което обитава, Кхаракхар. И архонтът, който се намира в третото отделе пренасене и отрицание ление, има същинско лице на куче и в това място го наричат Аркхарах. И архонтът, който се намира в четвъртото отделение, има същински вид на змия, в неговото място го наричат Акхракхар. И архонтът,
който се намира в шестото отделение, има точен изглед на Глиган. Наричат го в мястото му Лангхамър. Ярхон пренася не и отрицанието, който се намира в седмото отделение, има вид на мечка. На мястото му го наричат със същинското му име Лукхар. Ярхон пренася не и отрицанието, който се намира в осмото отделение, има същински образ на ястреб и в мястото му го наричат Ларах. Ярхонтът, който се намира в деветото отделение, има точен вид на Василиск змия. В мястото си той се нарича Аркхеок. И в единадесетото отделение се намират множество архонти, всеки от които притежава по седем котешки глави. Те имат за свой началник архонт, който в своето място се нарича Рокхар. В дванадесетото отделение също се намират множество архонти, по-многобройни от ония в другите отделения, всеки от които притежава по седем същински кучешки глави. Техният началник се нарича Хримаор. Тия архонти на 12-те отделения са поместени във вътрешността на дракона на външните тъмнини. Всеки от тях променя името си всеки час, като променя и лицето си. И всяко от тия отделения има врата, която се отваря към височините, тъй щото драконът на 12-те външни тъмнини, които се състоят от 12 тъмни отделения, става цар на всяко отделение, когато вратата се отваря към височи и пренасяне и отрицаниените, и един ангел от по-горните области бди над всяка от вратите на тия 12 отделения. Това е Ел, първият човек, пазителят на светлината, най-старият от първия чин. Той е назначен да бди над дракона и над всичките му архонти, за да се намират, всеки в отделението, назначено за него.